Глава 13. Тревожните къси излайвания на тесоро събудиха съни. Струваше и се, че кучето лая съвсем до ухото й. През полуспуснатите штори се виждаше небето, в електриково синия нюанс на ранната привечер. Беше спала часове и бедната тесоро вероятно вече бе изгубила търпение. Облечена бързо къси панталони и тениска, прокара длани през косата си, грабна кучето на ръце и изтича на долния етаж. Не видя никого в коридора и побърза да излезе на алеята, където се блъсна в пират, който бе вдигнал глава и душеше тревожно въздуха. И разбира се, зад него вървеше Мак. Здравей! казаха те едновременно. Мак каза: Когато се върнах, ти спеше толкова дълбоко, та реших, че ще спиш цяла нощ. Тесоро ме събуди. Мисля, че вече е обхванало отчаяние. Не се тревожи, вече я разходих преди половин час. Съни се сгуши в прегръдките му. Това наистина ли сме ние? В Южна Франция. Заедно той се престори, че поглежда зад нея. Не виждам никого други го. Тогава ме целуни, каза Съни. И той се подчини. Все още прегърнати, те се върнаха в хотела, а по пътя Маки разказа за посещението си в офиса на Ларио. Оставих съобщения на всички наши клиенти, пострадали от международната измама. И ги поканих на среща утре на закуска в 8 часа, в кафе иласенекоир в Сентропе. В 8 часа, в 8. Потвърди категорично мак. Не можем да пропуснем нито минутка от престоя си в Сентропе. Да, предполагам, че е така, каза тя, но звучеше изпълнена със съмнение. А какво ще стане с вилата на Виолет? Трябва да разбера защо Ларио е избрала мястото и дали е имала съучастници. Искам да знам още защо в нея от години не живее никой. Та нали се намира в известен курорт? Той спря, хвана съни за раменете и погледна право в очите й. Знаеш ли какво? А защо двамата не отидем там сега? Да проверим какво е истинското състояние, в което се намират, да видим дали ще намерим следи, които да ни отведат до Ларио. Само ти и аз, какво ще кажеш? А призракът на Виолет. Той разтърси леко в опит да й вдъхне малко здрав разум. Забрави за думите на стареца. Няма такова нещо на света, като призраци. Проблемите се създават само от живите. Хора като мадам Ларио. Съни сведе поглед към тениската и късите си панталони. Дори не бе вчесала косата си. Не мога да изляза така. Защо? Страхуваш се, че Виолет и да се оплаче. Запита Мак, с което я накара да се засмее. Качиха се в пежо, той потеглиха по алеята. Двойната дървена порта на вилата на Виолет беше затворена. Мък слезе и се опита да я отвори, но откри, че се е подула от нощния дъжд и не иска да се подаде на усилията му. Върна се в колата и подкара бавно около нея. Голяма вила като тази трябваше да има и друг вход. Откри го 50 метра по-нататък, едва ли не напълно скрит от избоялите храстит и бурени. Зелената боя на тази порта се лющеше, ключалката и бе изработена от желязо и имаше формата на стрела, а от нея висеше щупеният катинар. Веригата му бе прерязана. Влязоха и се озоваха в градината зад кухнята. Тя беше разделена на квадрати, заградени от ниски живи плетове. Този стил бе типично френски и се наричаше партере. В някои от лехите все още растяха марули, които вече бяха образували семена – Тиквичките бяха завладели почти цялото място и жълтите им цветове скриваха почти напълно дивите ягоди. Покрая едната, огряна от слънцето, стена бяха засадени праскови и круши, макар сега по тях да нямаше плодове. Около тях бяха лозите, чието гроздови зърна бяха твърди и зелени и вече накълвани от птиците. Четири тесни чакалести алеи, чиято ширина бе достатъчна само за ръчна количка, Водеха към каменен фонтан, намиращ се в центъра им, чието издълбани в камъка херовими бяха позеленели от маха, а устата му във формата на лебед бе пресъхнала завинаги. Внезапно подухна вятър и зашумоля в клоните на дърветата някак рязко и студено, което предизвика ледени тръпки по гърба на съни. Беше попадала в такива ситуации и преди заедно с мак, двамата бяха влизали в къщи, които извикваха у нея страх. И безпокойство, но тя не обръщаше внимание на предупрежденията и се сещаше за тях едва след като нещастието вече се случеше. А ето, че сега и вилата на виолет я правеше нервна. Хвърли поглед на кучетата. За животните се предполагаше, че са барометри на всичко необичайно изловещо като, например, неясни ситуации и земетресения, но те изглежда, не усещаха нищо и потичваха в тръс пред тях по пътеката, която водеше към вилата. Слънцето се спускаше бързо зад хоризонта и небето започваше да потъмнява. Съни стисна здраво мак за ръката. Защо винаги се съгласявам да те последвам на лов за диви гъски посред нощ. Сега нощта дори не е настъпила. Освен това, съм изгубил електрическото си фенерче. Разбира се, че ще го изгуби. Съни знаеше, че мак винаги носи със себе си онова малко нещо голямо, колкото молив, и осветяваше само десетина квадратни сантиметра пред него а нея оставяше в пълен мрак. За своя изненада откриха, че вратата на кухнята не е заключена. Мак я е отвори и пират нетърпеливо се втурна вътре първи, иска чиста палата, а после внезапно спря. Съни го изгледа нервно. Дали той нямаше да докаже, че теорията е вярна? Взете соро на ръце. Първо ти, каза на Мак. Той пристъпи вътре и включи осветлението. И каза замислено. Сега се питам защо, след като нищо друго тук не функционира, електричеството все още работи. Мястото е също така газифицирано. Предложи му още информация, Съни, напълно доброволно. Приготвяхме си кафе на котлона. Всичко бе такова, каквото го бяха оставили. Измитите чашки от кафето бяха подредени на дървения сушилник. Столовете бяха отдръпнати в безпорядък, в страни от масата. Защо? Тогава Съни имаше обезпокоителното чувство, че нещо е различно и не както трябва. Огледа се отново, още по-тревожно и внимателно. Не можеше да каже какво точно, но нещо силно я тревожеше. Мак вече се изкачваше по стълбите, които водеха към стаята в кулата, заемана от Нейт Мастерсън. Тя забърза след него. Кръглата стая беше замислена така, че да прилича на каюта. Имаше кръгли прозорчета, подобни на люкове, голям ел Уейл Дубуелф, по-голям кръгъл прозорец над леглото, от който се виждаше морето. Стаята бе семпла с желязно легло, боядисано в бяло, и шкафчета, боядисани в същия цвят, изработени така, че да се вместят в извивките на светло-сините стени. Слязоха отново долу и огледаха голямата всекидневна, която водеше към терасата в задната част на къщата. Мебелите бяха покрити с дебел слой прах и само трите полилея, морано, обикновено избирани от жените, заради розовия кристал, блестяха от живот. Напълно неочаквано, къщата, чието штори бяха спуснати, сякаш изтръгна всичкия въздух от гърдите на съни. Клаустрофобията заплашваше да я връхлети. Изтича бързо навън и застана на двора с кръстени на гърди ръце, вдишвайки жадно свежия морски въздух. Вилата на Виолет и се струваше пълна с загадки и тайни, за които не бе сигурна, че иска да узнае. Мак, извика тя изведнъж осъзнала, че е сама. Тук съм скъпа, долетя гласът му от вътрешността на къщата. Тя влезе обратно в предверието и си спомни как я бе изплашил Нейт за на стойка и с меч в ръка в горния край на стълбището. Като се замисли сега, се запита къде ли бе мечът. За последен път, преди да тръгнат, го бе видяла на масата в кухнята. «Мак!» – извика отново. «Тук съм». Гласът му дойде от към спалнята. Съни взе кучето на ръце и запристъпва на пръсти по коридора. Питаше се раздразнено и нервно, защо за Бога, върви на пръсти в абсолютно празна къща. Вратата към спалнята на Виолет бе отворена. Вътре бе тъмно. Тя извика отново името на Мак, прокара ръка надолу по стената в сляпо търсене на ключа за осветлението. Една лампа светна и Съни подскочи. Не беше дори докоснала ключа. Каза си, че не трябва да бъде толкова глупава. И че вероятно това е сторил Мак, който най-вероятно е в банята и зачака. Вратата на банята се отвори бавно. Сърцето й биеше така, че чуваше единствено кръвта, която шумеше в ушите й. Каза с треперещ глас: Мак, ти ли си? Не последва отговор, но тъмната стая отново се изпълни с онзи сладък аромат на цветя. Съни затвори очи, неспособна да помръдне. Тук съм, скъпа, каза Мак иззад нея. Тя подскочи. Отидох да надникна в мазето и те изгубих за минутка. Тя се облегна на него. Не го прави отново. Кое? Не ме оставя и повече сама в тази къща. Мак я погледна озадачен. Усети ли мириса на цветя? Какви цветя? Не виждам такива. Не. Не ги ли помирисваш? Той подуши въздуха. Не, скъпа, нищо не усещам. Нито пък ти. Мястото не ти действа добре. Хайде да вървим. Спря, за да натисне ключа за осветлението и усети ясно погледа на Съни върху себе си. Мак, кълна се, че не аз включих осветлението. Каза, то се включи само. Къщата е стара. Да, съгласи се Мак. И електричеството може да е малко несигурно. Върнаха се в кухнята. Нещо в нея продължаваше да тревожи Съни. Затова тя излезе навън и го изчака на стълбите, като вдишваше с пълни гърди влажния въздух. Който миришеше на зеленина и диви ягоди, на живи неща. Едва когато влязоха в колата и потеглиха обратно към хотела, тя се сети какво в кухнята е предизвикало безпокойството й. Пияното, каза Макия погледна. Какво за пияното? Капакът беше вдигнат. Видях клавишите. И. с нощи капакът ги покриваше. То стои там на долния етаж от доста дълго време. Капакът бе покрит с прах. Добре. Маки се усмихна и усмивката му, сякаш казваше: И какво от това? Съни, гледайки в тренчено, каза: Никой от нас дори не го докосна. Глава 14, в 8 часа на следващата сутрин, кафе Иласенекоир не беше претъпкано. Там се бяха настанили просто няколко от местните запалени почитатели на кафето с вестници в ръка, готови да погълнат сутрешните си круасани безразлични към редицата проблясващи скъпи яхти, закотвени от другата страна на шосето. Малко по-нататък бяха сергиите, звестници и ботиците, чието собственици в момента миеха тротуарите пред магазинчетата си, за да изложат своите шалчета от шифон, огърлици от маниста, тениски и джапанки. Сервитьорите в сенекуир, в бели ризи и черни панталони, с обичайната бяла престилка през кръста, лъскаха цинковия барплот, и забърсваха масите в очакване на пиковия час, когато кафето щеше да е пълно. Някои се радваха на кратката почивка и излизаха в тясната странична уличка, където трудно можеше да мине дори само един автомобил, и изпушваха набързо по една цигара на също толкова тесния тротуар. Съни и Мак избраха маса в задната част на терасата където тя се съединяваше с напълно отворената част на кафе-бара. Те събраха заедно три от масите и подредиха около тях червените столове в очакване на срещата, предмет на която щяха да бъдат, както ги бе описал Мак, банда международни мошеници, опитващи се да избягат от реалния живот. Тесоро седеше в скута на съни и примигваше на ярката слънчева светлина, а пират подуши набързо всички столове, след което се настани под масата в краката на мак. Поне за малко, може би защото бяха на чужда територия, между кучетата цареше примирие. Съни беше облечена в бели къси панталони и червена тениска. Дългата и черна коса беше завързана с червено копринено шалче, а на ушите си носеше огромни кръгли златни обеци. Мястото ти е тук, в Сентропе, каза мак, докато и се възхищаваше и я галеше нежно по бузата. От нея лъхаше на някакъв старомоден парфюм. Мицуко, спомни си то името му, който имаше екзотичен и в същото време сладък аромат. Кожата й бе кадифено мека по тусните му, когато я целуна. Ти самият изглеждаш много добре, каза Съни. А всъщност, мислеше, че Мак изглежда напълно като себе си, облечен както и в малибо, в къси панталони и любимата си стара тениска, с рошава коса и присвити сини очи, които изразяват възхищението си от нея. Завъртя пръстена с розовия диамант около пръста си. Не забравяй, че ме помоли да се омъжа за теб. И защо бих забравил? Хей, можем да помолим някой от капитаните на тези луксозни яхти да ни бракосъчетае. Това е законно, нали? Само ако яхтата е в морето. Съни знаеше всички факти относно сключването на брак. Тя зарея поглед към яхтите чието палуби бяха усърдно лъскани от яките членове на екипажа. Бяло Бентли спря рязко с кърцане на гумите пред кафе бара и през прозореца се подаде русата глава на Белинда. «Здравейте!» – извика тя. Всички сведени над вестниците глави се вдигнаха, круасаните спряха насред пътя до устата, а клиентите на заведението втренчиха погледи в нея. «Надявам се, че не сме закъснели. Ще намеря стенце да паркирам и ще дойдам веднага при вас», махна с ръка, направи забранен завой наляво и едва не се блъсна в насрещната кола, набрала скорост по еднопосочната улица. Показа на шофьора среден пръст, а сани зърна Сара, която седеше с вдървено изправен гръб и с корени от ужас очи, Белинда махна още веднъж небрежно с ръка, след което подкара с непозволена скорост към пристанището. Само, че този път, слава Богу, в правилната посока. Кафето им пристигна толкова горещо, че вдигаше пара. Избогат аромат, гъсто и черно, сервирано в бели чашки с плътни стени. Донесоха им още кошничка с курасани и покупа вода за всяко от кучетата. В този момент червеният хамър мина бавно покрай заведението. Зад кормилото седеше Били, все още с кълбойската шапка на глава, а до него беше малката Лорин, подобна на малка купчинка оранжев тюл. Зад тях беше червеното от Дукати Снейт Мастерсън, който изглеждаше зашеметяващо във френския колоездачен екип, черния шлем на оранжеви ивици и огромните тъмни очила. Прилича на пчела, отбеляза Мак с усмивка. Минаха още 10 минути, докато всички пострадали от измамата се съберат в кафе-бара, правещи недоволни забележки относно невъзможността да се намери място за паркиране в Сентропе. И какво от това? Възклик на съни. Огледайте се само и вижте къде се намирате. Насладете се на гледката, на тези яхти, струващи милиони долари на пристанището на ясното синьо небе. Усетете как ви топлят галещите слънчеви лъчи, ароматът на първокачественото френско кафе, вкуса на круасаните. Белинда издърпа назад един от червените столове и се отпусна тежко на него. Трябвало е да станеш поетеса, момиче каза тя на съни и захапа доволно един от круасаните. Ме, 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 истинско блаженство! Въздъхна. Защо никога до сега не съм вкусвала такъв круасан, след като разполагам с главен готвач от дома и цял куп момчета, които ми сервират закуската? Мисля, че сега отново се уча да живея. Идеята не е лоша. Нейт свали шлема и очилата си, след това сложи на носа си огромни слънчеви очила. От онези, чието стъклат потъмняват в зависимост от светлината. Предпазлив човек, помисли си мък, докато го гледаше, от онези, които премислят по няколко пъти всяко свое действие, за разлика от Белинда, която не само, че действаше прибързано, но вероятно бе и твърдоглава и имаше сериозни проблеми с съпруга си. Малката Лорин беше седнала до съни, наведе се през нея, за да погали тесоро. Баща и седна до нея, а Сара зае последния червен стол до него. Мак изчака последен да заеме мястото си. Наблюдаваше Сара, която никога не бе уверена в себе си и винаги се тревожеше, че може да бъде отхвърлена. Питаше се дали можеше да каже нещо за себе си сега, след като връзката й бе приключила. Или пък бе толкова обикновена и глупава, колкото изглеждаше. Все още не бяха виждали били без шапката му. Мак мислеше, че тя може би е някакъв вид дегизировка, защото скриваше успешно очите му, не даваше възможност външният му вид да се възприеме изцяло и прикриваше и мислите му. Били извика сервитьора. Кафе за всички. Без кофеин. Запита. О, за Бога! Възкликна Съни. Това тук е Франция. Вземете истинското нещо. Наслаждавайте се. Така ли мислиш? Били изглеждаше изпълнен със съмнение. Искам да кажа дали ще бъде добре. Можете да пиете колкото си искате без кофеиново, когато се върнем у дома. Каза Белинда. Междувременно, какво ще вземе малката Лорин? Пълъчинки, моля. Проговори малката Лорин. Искам да кажа, Крейпс, е э сил волс плайт. Каза тя на сервитьора, който се усмихна на малкото момиченце в балетни одежди и с кралска тяра на главата и му обеща да се погрижи. Днес Лорин беше взела със себе си и вълшебната си пръчица, оставя на масата и я погали с дебеличките си пръсти. Съни забеляза изгризаните и ногти. И изпита съжаление към нея. Кафето пристигна бързо. Капучино за Сара. Тройно еспресо за Белинда. Кафе със сметана за Нейт. И обикновено черно за Били. Има много по-добър вкус от онова, което си сварихме сами във вилата. Призна той, изпи го набързо и направи знак за втора чашка. Имайте предвид, че количеството, което сервират тук, е по-малко от онова, което ще ви поднесат в чашка от дома да не би да нямат по-големи чаши, като онези в Старбъкс. Съгласи се Сара, отпи от капучиното и над горната й устна се образуваха млечни мустачки, за които тя изглежда бе в пълно неведение. Война полицейски сирени проряза утринната тишина. Сара извика, изпаднала в паника, когато три полицейски коли с проблясващи лампи наближиха в посока от към пристанището. Ченгета, каза били, като че ли изненадан, че такива има и в Сентропе. Лесфлиц, поправи го малката Лорин и отново погали вълшебната си пръчица. Майс Лопати и Тастейт тест. Сервитьорът се усмихна благосклонно. Лесфлиц, Ченгетата. Той остави чинията с палачинките на масата. Е, Биен, Мадамазел, Волс Парлес, Биен Лафран, Айс. Мерци, Масир, малката Лорин гледаше с известно съмнение палачинките бяха тънки като вафлени кури и поръсени с лимонов сок и захар. Така ли изглеждат френските палачинки? Запита тя на английски. Майс, биенсур, мопатит, волс ни ел, ай пос. По лицето на сервитьора беше изписано смущение. Ще ги опитам. Увери го малката Лорин, макар да бе сбърчила тревожно вежди. Липсваше и кленовия сироп. Защо са тук ченгетата? Запита Белинда. А, мадам заради кражбите. С нощи отново е имало обир, по време на страшната буря. Разбрали са за него едва сега. Има и убит човек. Съни просто усети как мак на остри уши. О, не! Нададе стон тя. Ти обеща. Мак обаче не успя да се въздържи и запита сервитьора, кога е било извършено престъплението и дали му е известно какво е било откраднато. Обирът е бил извършен в Раматюел, Мусю, както винаги. Произведения на изкуството. Богатите колекционери харчат цели състояния за тях. Обирите по крайбрежието станаха вече пет и всичките са били извършени в отсъствието на собствениците. Но именията на богатите имат добри охранителни системи, без съмнение. Разбира се, мусю, но крътците са успели някак си да ги изключат, а персоналът е бил освободен за през нощта. Което е много подозрително. Струва ми се. Мисля, че си прав съгласи се Мак с широка усмивка. Това може дори да се нарече повтарящ се модел. Не е наша работа. Съни бе категорична. Лес Крейпс Сонт Бон, каза малката Лорин на сервитьора. Били се усмихна гордо и я погледна. Виждате ли, след още месец малката Лорин ще говори като французойка. А може би след месец Мак ще успее да ни върне парите, задигнати от мадам Ларио. Каза Белинда, взе втори круасан и си помисли, че диетите могат да вървят по дяволите. И какво ще стане, ако не успее да влезе в новата Рокля от Шанел? Не се очертаваше да отиде на някое супер-луксозно място в близко бъдеще. Направи знак на сервитьора да й донесе още кафе. Мак подпрял акти на масата, привлече погледите на всички към себе си и само с очи им даде да разберат, че е негова работа да се погрижи да им върне парите. Окей. Okay. Да започнем с това, че вчера потърсих мадам Ларио. Разбира се, тя вече не беше на посочения адрес. Офейкала е. Изрази се не до там изискано съни. Както можеше да се очаква. Съгласи се мак и продължи разказа си с това. Как бе видял рекламната табела на агенцията за отдаване под найем, как се бе свързал с тях и какво бе научил от агента. Моят помощник провери адреса на банката в Кан. Сметката е закрита. Разбира се, каза нетърпеливо, дори раздразнено, Нейт, като че ли събитията не се развиваха достатъчно бързо за него. Има един въпрос. Каза Мак. Всички вие готови ли сте да се обърнете към полицията? Ти да не си изгубил ума си. Белинда изтърва круасана шокирана. Съпругът ми ще ме намери за минути, ако се обърна към полицията. Едва ли може да пропусне да те забележи и в кафе Иласенекуир в Сентропе, а също и докато шофираш това страхотно, биещо на очи Бентли. Отбеляза са ни. Вярно е, Белинда се облегна назад и видимо се сви на тесния червен стол. Изглеждаше силно разтревожена. Но, по дяволите, не мога да се крия цял живот, нали? Искам да кажа, трябва да продължа с нормалните неща от ежедневието. Никаква намеса от страна на полицията. Запита Мак. Тя поклати главата си с късо подстригана руса коса. Да, определено без полиция. А твоето мнение, Нейт? Нейт свали слънчевите очила. Погледът му срещна този намак. По-скоро бих изгубил парите, отколкото да се обърна към ченгетата и да лиша господин частния детектив, седнал тук, от възможността да разреши престъплението. Мак свира мене. Нейт очевидно го предизвикваше, но той отвърна така. В такъв случай ще направя всичко, на което съм способен. И тогава забеляза, че Нейт се обърнал, за да дари съни с усмивка. И си помисли, че сега носи на плещите си не само разкриването на престъплението, но и проблема за съперничеството на другия мъж. А ти били? Аз съм с другите. И аз по-скоро бих се лишил от парите, отколкото да се забъркам с френската полиция. Лес Флиц, добави той, и стисна заговорнически дъщеря си за рамото. Виждаш ли, скъпа, и аз наваксвам с неведението си по отношение на езика. Лорин се изчерви. Баща й предизвикваше смущение у нея. Поставеше я в неудобно положение пред другите. Все още не бе изяла палачинките си. И така всички сме съгласни да дадем на мак разрешението си да продължи да разследва случая както намери за добре, каза Нейт. Аз съм просто благодарен, че намери за нас този хотел на мечтите, отбеляза Били. А може би името на хотела ще се окаже реалност. Обади се за първи път Сара, с което ги изненада. Изведнъж очите й се разшириха. О, не! извика тя. Съни проследи погледа й и видя мъжа, който се промъкваше покрай масите. Беше привлекателен, ако харесвате такива мъже. Прекалено дълга черна коса, пригладена назад с помощта на гел в онзи небрежно елегантен европейски стил, прекалено големи слънчеви очила с голямо лого от годстрани, лене риза. Разкопчана, едва ли не до пъпа, за да разкрива загорелите му гърди, огромен златен часовник, бели обувки от естествена кожа и сбелели дънки. Белинда каза, мога да подуша тази порода от 30 крачки. Този мъж е лайно. Той се приближи до Сара и тежко постави длан на рамото й. Кучка и съска. Видях те да се разхождаш с онова луксозно бяло бентли. За каква се мислиш, подяволите? Да ме унижаваш така пред всички? Знаеш ли, че се наложи да сляза от кораба, че проклетият капитан ме изхвърли? С думите, че няма да толерира подобно поведение на своя кораб. Е, той може да върви по дяволите, както и ти, Сара. Няма да се измъкнеш толкова лесно, повярвай ми. Ще ти го върна тъпкано, проклета малка кучко. За последен път ми причиняваш това. Разбра ли? За последен път, Сара. Следващия път, когато ме видиш, ще съжалиш. Мак се изправи и свали от рамото на Сара ръката на годеника й. Чух всичко. Каза, както и другите около тази маса. Ние сме онова, което в съда се нарича свидетели, приятелю. Ще ти кажа още, че френската полиция не се отнася мило с мъжете, които заплашват жените, открито или не. Лес Флиц, поправи го малката Лорин. Вървете на майната си, всичките. Сега мургавото лице на бившия годеник бе грозно озъбено и съни реши, че той определено не е привлекателен. «Време е да си вървиш от тук», каза Мак. Били се изправи, двамата хванаха за лактите бившия годеник и така го придружиха вън от кафе-бара под благосклонните погледи на сервитьорите и другите посетители. Белинда забеляза сълзите, които се стичаха по бузите на Сара. «О, хайде сега», каза ядосана. «Не виждаш ли, че той не струва?» Нито един мъж не заслужава сълзите ни. Добави и направи знак на сервитьора за ново тройно еспресо, третото и за тази сутрин. Долови удивения поглед на Съни и каза, а как иначе ще преживея деня? Съни отиде и седна до Сара. Предложи хартия на кърпичка и каза с надеждата да я отеши. Повярвай ми, той не заслужава да пролеж за него и една сълза. Но той ме унижи, проплака Сара. Как е възможно да се чувстваш по този начин? Каза малката Лорин. Той е отвратителен. Белинда се усмихна. Малките деца винаги говорят истината. Каза уверено и точно в този миг до масата се върнаха Мак и Били. Съмнявам се, че той отново ще те безпокои, Сара. Каза Мак. Почти сигурно е, че няма да се усмели. Добави Били със самодоволна усмивка. Не е извърна поглед, смутен от сълзите на Сара. И така, Приключи ли срещата? Още не, каза Мак. Открих адреса на собственика на вилата на Виолет в Париж. Тъй като съществува вероятност той да е замесен заедно с мадам Ларио. мисля да отида там и да разбера какво става. Съни нададе стон, виждайки ясно как ваканцията и в Сентропе се изпарява във въздуха, но после Мак каза: Какво ще кажеш за една романтична вечер в Париж? Този път тя се усмихна. Изглежда си се захванал сериозно с работата, каза Били. Аз със сигурност оценявам усилията ти. И той хвърли многозначителен поглед на Нейт. Нейт смръщи вежди и също, макар и недоволно, благодари. Можеш да вземеш самолета ми, добави Били. Той е все там на летището в Ница. Трябва само да се обадя на капитана си и да го инструктирам да се приготви за полет до Париж. И също така да му поръчам да се грижи за приятелите ми. Мак каза, благодаря Били, наистина го оценявам. И аз наистина оценявам онова, което правиш ти, Мак, добави Белинда. Огледа всички около масата. Приключихме ли? Финис. Каза отново на френски малката Лорин. Тогава двете с са Сара ще отидем малко да напазаруваме, реши Белинда. Все пак, една жена не може да се разхожда из Сентропе в подобен външен вид. Сара, и да се надява, че ще привлече подходящ мъж, нали? С изумено изражение на все още мокрото си от сълзи лице, Сара послушно последва Белинда вън от кафето. Зад тях вървеше Нейт, който имаше намерение да обиколи с мотоциклета си край брежието. Какво ще кажеш да се върнем в хотела, а после да отидем на плаш? Предложи били на малката Лорин. Тя смръщи вежди. Трябва ли? Можеш да се обзаложиш. Отвърна баща й, като гледаше как всички те се отдалечават. Мак каза, сякаш се чудеше. Как ми се случи това? Дойдох тук на вакансия с любимата жена в търсене на уединение с нея. А ето, че сега трябва да се грижа за непознати, които искат от мен да разбера кой е отмъкнал парите им и защо. И, също така, докато си заед с тази задача, да откриеш и изгубените им души. Добави Съни, проницателна, Както винаги. Пират, който винаги знаеше кога е време да си тръгнеш, се показа изпод масата с изплезен език и светнали очи, готов за действие. Тесоро пък излая остро и погледна Съни, която на свой ред погледна Мак. Е, какво ще кажеш за онази нощ в Париж?, запита той. Ще вземем и кучетата, разбира се. Не и този път, скъпа. Ще помолим някой от хотела да се грижи за тях. Но Тесоро, Маки хвърли онзи раздразнен поглед, който сякаш казваше «Или Тесоро, или аз. Кайде сън, бейби, трябва да отидем сами. Само ти и аз, двамата в Париж». О, добре! Съгласи се Съни, която вече изпитваше чувство за вина, но после се усмихна. Хей, само двамата! Колко лошо може да е това? Глава 15. Като се върна в стаята си в хотела, Съни се загледа в купа дрехи, разхвърлени върху леглото. Какво би носило едно шик момиче в Париж в топла юнска нощ? Запита се. Отговорът беше. Черната рокля, разбира се. Щеше да вземе още, в случай, че захладнееше бялото копринено сако, което прилягаше плътно по извивките на тялото й и се завързваше елегантно на кръста. А с него, естествено, и новите обувки от червен велур, чието токчета бяха високи малко повече от 10 см. Е, щеше да и се наложи през цялото време да се моли, да не се спъне или да стъпи на криво, но, разбира се, можеше да отиде и с високите 6 см манолос. Но новите и червени обувки бяха много по-елегантни, а веришките им обгръщаха глезените и така подчертаваха красотата им. Определено бяха секси. А какво щеше да носи през деня? Черни панталони, дънково сакол и, естествено, удобни черни обувки. И как би могло да бъде друго яче? Огромната и нова чанта в ледено сив цвят, марка Александър Маккуин, бе достатъчно голяма да побере целия и парижки гардероб. Ти си най-добрата чанта на света и само с теб ще обикалям магазините, каза тя, като я е гледаше с доволна усмивка. Напълно забравила, че това няма да е пътуване за удоволствие и през по-голямата част от времето ще търсят собственика на вилата на Виолет, и ще душат последите на мадам Ларио. Смисълта за луксозна хотелска стая. Приглушено осветление, тиха музика и гледка над покривите на Париж през отворен прозорец, тя добави към багажа си и малък куп секси дантелено бельо, след което успя да напъха по-голямата част от него в пътническа чанта с нормални размери. Доволна от себе си, хвърли поглед през стаята към Мак, който все още говореше по телефона, в опит да намери свободна стая в хотел. Мак погледна към леглото, върху което цареше обичайният хаос. Поклати глава. «Сонора, скай кого да е Възкликна той и Адосан. Тя вдигна ръка, като да възрази. «Не, не почакай! Нека само ти кажа, че съм успяла да взема цели два туалета само в тази една единствена чанта. А другите дрехи, разхвърляни по леглото, съм и взе няколко от тях и ги прибра обратно в гардероба. Ето, готово. И му се усмихна. Мак въздъхна. Съни никога нямаше да се промени. Междувременно, той все още беше на телефона в търсене на хотелска стая. Изглежда така, сякаш всички туристи на света са се стекли в Париж през юни. Изръмжа недоволно. Всички хотели са пълни. Съни се отпусна на леглото и видя как надеждите за романтична вечер в Париж се изпаряват. Винаги можем да отидем на плаж, тя дръпна ципа, за да отвори чантата си. Ще извадя банския си. Мак поклати глава. Трябва да открием собственика на вилата. Обеден съм, че той има нещо общо с измамата. Ще отидем до Париж и там ще се опитаме да намерим хотел. Съни му хвърли поглед, който казваше: Не ми причинявай това и каза: Дай ми телефона. Набра номера на информация и помоли да й дадат този на хотел Риц в Париж. Когато я свързаха, помоли да й позволят да поговори с управителя. Кажете му, че се обажда приятелка на Али Рей, каза. Името ми е Съни Алварес и намигна на Мак. Али Рей беше световно известна филмова звезда и името й можеше да убеди всеки го, че те самите са знаменитости. Освен това, Али Рей наистина бе приятелка на Съни. Всъщност тя и Мак бяха спасили живота й. Съни знаеше, че Али не би имала нищо против да използват името й. «С какво мога да ви помогна, мадам Алварес?» На телефона беше управителят. Смил глас, в който се долаваше усмивка, саничаровно му обясни затруднението, в което се намираха. В момента съм във Франция, за да се видя с Али и знам колко ще се разтревожи, ако не съм отседнала в Риц. Но, мадам, разбира се, че имаме стая за вас. Риц ще ви посрещне като един от най-желаните си гости. И, моля ви, предайте моите поздрави на Рей. Кажете й, че я очакваме с нетърпение тук, в Риц, при следващото й посещение в Париж. Съни грееше в самодоволна усмивка, когато подаде телефона обратно на Мак. Използвачка на чужди имена, каза той. Тя сви небрежно рамене. А каква е ползата да познаваш някого, ако не можеш да използваш името му? Той се смееше, когато я е прегърна през раменете и я е побутна върху купа дрехи на леглото. Щях да те любя, ако не трябваше да побързаме да хванем самолета. Съни обхвана лицето му в длани и му се усмихна. Потри върха на носа си в неговия. После нежно прокара устни по неговите. Това може да почака. Прошепна и му се изплъзна. Глава 16. Стаята на Бертран бе малко по-голяма от тази на малката Лорин, но изглеждаше съвсем различно. Под прозореца имаше сгаваема масичка, а върху нея – лаптоп – Както и малко радио с възможност да се прослушват и компакт дискове, което проблясваше в лека зеленикава светлина всеки път, когато цифрите на часовника се сменяха. Преди няколко дни камериерката бе оставила върху стола чисти дрехи, и те ще да останат там, докато той не ги използваше, след което ще да бъдат заменени от други, защото Бертран не можеше да бъде обезпокояван от мисли за шкафове и чекмеджета. Имаше дрехи и в стария шкаф от борово дърво не защото той беше спретнат и подреден, а защото така можеше да крие дрехите, с които излизаше късно нощем. Там бяха пелерината и старият бинокъл. Той седеше пред компютъра и тракаше по клавиатурата, както винаги, с два пръста. Записваше информация, която смяташе за важна. Като например събитията, разиграли се в вилата на Виолет през онази вечер, и странните хора, пристигнали насред бурята. Ездачи в бурята. Ниският и гърлен глас на Джим Морисън звучеше почти като шепот. Музиката изпълваше малката стая. Ездачи в бурята. Бертран беше облечен в обичайните за него прекалено големи къси панталони, завързани все така с старата копринена вратовръзка, която някога принадлежеше на баща му. Бертран не си спомняше да е виждал някога баща си, макар майка му да му бе казала, че бил точно на годинка, когато баща им ги напуснал. Но една година е прекалено незначителна възраст, за да помниш нещо, нали? Беше я запитал Бертран. Майка му бе отговорила само, че било жалко, задето не ги е напуснал по-рано, защото тогава не само Бертран нямало да се тревожи за това, че не го е виждал, а и самата тя. Бертран бе намерил вратовръзката на дъното на шкафа и я беше прибрал в чекмеджето, където държеше още малката картонена котия с дубките, пробити в капака, защото в нея бяха двете гасеници, които хранеше с листа от латинка, набрани в парка близо до дома му в Сен-Клод, съвсем близо до Париж. Накрая гасениците все пак умряха, а Бертран дълго време дори не погледна вратовръската. Докато един ден не успя да открие колана си, и тъй като панталоните му непрекъснато се свличаха поради прекалената му мършавост, се наложи да ги завърже с вратовръзката. И за голяма мъка на майка си, от тогава използваше само нея. Навън слънцето печеше жарко и изгаряше дори през листата на дърветата, прекосяваше вътрешния двор и влизаше в стаята. Хотелът бе тих и смълчан, и той знаеше, че всички са или при басейна, или на плажа. Бертран никога не ходеше нито на едното, нито на другото място. Тялото му бе бяло като алабастър и слънчевите лъчи попадаха върху него също толкова, колкото и ако живееше в Сибир. Дългата му коса, руса и права, влизаше в очите. Ядосан, той стана, отиде в банята, взе чифт ножици и подряза неравно бретона си. Погледна резултата в огледалото. Свираме не. Е, поне вече нямаше да влиза в очите му и да го дразни. Намести очилата с рамки от светла пластмаса и с дебели лещи и се върна към работата си. И тогава чу нещо. Изправи рязко гръб, както седеше на стола. Погледна зад себе си. Ослуша се. Да, чу го отново. И видя малко черно носле в цепката под вратата. Очуден, отвори вратата и видя мършаво сиво кафяво куче с три крака и едно око да седи на хълбоците си. Бертран никога не бе виждал толкова грозно псе и веднага изпита симпатия към него. Кучето притича в тръс, скочи на леглото и се настани сред разбърканите и смачкани чершафи. Седеше там и се задъхваше леко, а после постави му цунка между лапите си и доби вид на куче, което се кани да си подремне. «Пират! Пират! Къде си?» Долетя женски глас от към коридора. Все още застанал до отворената врата, Бертран се замисли. Ето, това бе дилема. Не можеше просто да затвори вратата и да плени кучето. А не можеше и да помоли жената да влезе в стаята му, за да го вземе. О, здравей! Тя стоеше до отворената врата. Не си ли виждал случайно едно куче? Само с три крака. Беше жената от вилата на Виолет. Онази, която бе помислил за затворник. А после бе решил, че е дошла там заради важна тайна среща. Лъцхи е на стейтици. Мадам, призна неохотно. Съни надникна и видя пират върху смачканите на топка чершафи. О, толкова съжалявам! Втурна се вътре и грабна кучето. Извинявам се заради пират. Спря се и огледа внимателно Бертран и се стори, че видя само штръкнали кости и очила, върху които расте руса коса, която на всичкото отгоре изглеждаше така, сякаше подстригана с косачка за морава. Здравей, аз съм Съни, подаде му ръка тя. Бертран я погледна подозрително и зад очилата. Не говореше с никого, ако имаше избор, но сега нямаше как да продължи да мълчи. Бертран Оливие. Поедлан тай и се поклони леко, изключително официално. Никога до сега съни не бе срещала дете, което да се покланя при запознанство. «Хей!» – каза тя, и тази весела сричка прозвуча изпълнена със съчувствие, защото момчето изглеждаше доста нервно с семейството си ли си отседнал в хотела? С майка си? Отговори Бертран сковано. Не искаше да се впуска в обяснение за това, че майка му го е изоставила тук и че никой не знае къде е тя. Беше му се обадила само веднъж. Беше в Италия, така му бе казала. А сега той бе изпаднал в паника, защото знаеше, че сметката за хотела не е платена. И какво щеше да стане, ако тя не се върнеше? Дали щяха да го хвърлят в затвора? Обаче нищо от това не бе работа на тази жена. «Пират те харесва», каза Съни. После, с внезапно вдъхновение и защото усети колко самотно се чувства детето, каза. «Знаеш ли какво двамата с годеника ми трябва да заминем за Париж за два дни? Ще оставим пират тук. Помолихме персонала да се грижи за него, има и кучешка Колипка в задния двор. Но защото пират те харесва, искам да кажа, защото избра теб». Той сам дойде до вратата ти, нали? Точно така. Каза Бертран, все още предпазливо. Реших, че може би ще искаш да го изведеш на разходка. Съни го погледна, изпълнена с надежда. Всеки човек знае, че на момчетата и кучетата им е добре заедно. Отговорен за него ще бъде персоналът, разбира се. Добави тя, защото все пак той бе само дете. Разбирам, каза Бертран. Ще бъде щастлив да заведа пират на разходка. Тайно в себе си, той бе очарован и силно развълнуван, и мислите му вече препускаха към нощите, в които той и новото му куче ще скитат заедно. Ако на пират му харесва така, може да спи на леглото ми, добави щедро. Съни се усмихнала чезарно, макар и все още да се тревожеше малко, защото момчето и се виждаше странно. Всичко е добре, тогава, каза тя на френски. Просто помоли управителя да ти даде пират по всяко време. Окей. Okay. Да. Бертран загледа как тя и кучето се отдалечават по коридора. После затвори вратата и отново седна пред компютъра си. Когато Сани се върна в тяхната стая, откри, че Мак опакова на бързо оскъдния си багаж и гледа, доста нервно тесоро. Току-що срещнах едно доста странно момче, каза тя. Пират се беше сгушил на леглото му и изглеждаше съвсем на мястотото си там. Името на детето е Бертран Оливие. Казах му, че двамата трябва да заминем, и той с радост се съгласи да извежда пиратна разходка. Добре, каза Мак. На вратата се почука. Мак отвори. На прага стоеше малката Лорин, все още облечена в рокличката от оранжев тюл, с която бе и през деня. О, здравей, малка Лорин, усмихна и се съни изненадана. Здравейте! Малката Лориин бе свела поглед към поизносените си балетни пантовки. «Знам, че заминавате за Париж», каза. И се питах дали няма да бъдете така любезни да ми разрешите да се грижа за тесоро. Вдигна поглед и очите й, обикновено лишени от изражение, сега гледаха умолително. Тя може да спи при мен, в моето легло, побърза да добави. О, Лорин, мисля, че идеята ти е чудесна, каза Съни. А ти, Мак, О, разбира се, каза Мак, но гласът му изразяваше съмнение. Сега вече знам, че няма защо да се тревожа за Тесоро. Каза Съни с надеждата, че постъпва правилно. И знам, че тя те харесва, Лорин, защото видях, че ти позволи да я погалиш. Тя знае, че ще се грижа за нея. Каза сериозно малката Лорин. После, като махна с ръка и погледна с обич кучето, тя тръгна по коридора към собствената си стая. Мислех, че били и дъщеря му се канеха да отидат на плажа. Каза Мак докато гледаше след нея. А на мен ми се струва, че малката Лорин все още не е готова нито за плажа. Нито за сентропе. Каза са ни замислено: Да се надяваме, че тесоро ще успее да я развесели поне малко. Мак въздъхна. Лично той не беше прекалено голям оптимист относно способността на тесоро да доставя удоволствие на хората. Глава 17 Сара Стрендж седеше с отпуснати рамене в края на леглото и гледаше купа пазарски чанти и турби с имената на Бланк, Блу, Кавали, Ерес и Серджо Руси. Имена, които до този миг бе виждала само в списанията. Белинда вземаше душ, за да отмие от себе си цялата тази миризма на пробни. Беше казала на Сара, че сега ще отидат на плаж, а тя ще облече банския си от Ерес. Никога преди не съм обличала бански с прашки, Беше запротестирала Сара, когато Белинда бе започнала да я бута към пробната, тикнала в ръцете и купо скъдни одежди. Обаче Белинда само се бе засмяла. О, хайде, дори в Канза сигурно носят прашки, бе казала. А после, още докато Сара се опитваше да облече онзи на лилавите раета, Белинда бе надникнала в пробната и бе казала. Сара Стренч, къде си крила до сега това тяло. Онзи твой годеник със сигурност не го е заслужавал, давала си му го като подарък, момиче. Сара се бе изчервила и бе отвърнала, че не се чувства удобно в този бански костюм. Но Белинда бе извикала продавачката и бе казала, че ще вземат и двата, плюс тюркуазния кафтан и белия саронг. Белинда, не мога да си ги позволя. Беше едва ли не проплакала Сара. А не мога да ти позволя да платиш. Наистина, просто не мога. Не аз ще платя, а съпругът ми. А откакто ти си се разделила с годеника си. Ние двете сме екип. Нали така, Сара Стренч? И Белинда бе вдигнала високо длан с пет разперени пръста. Сара не бе много сигурна какво трябва да означава този жест и се бе почувствала неудобно, с което само бе предизвикала смеха на Белинда. Бяха си купили обувки от Серджо Руси и Белинда любезно бе позволила на Сара да избере такива с цели подметки, а не с остри и високи токчета. И тези бяха ужасно високи, но поне с тях можеше да се върви. И нищо разумно, като например черен цвят. Избраните от нея обувки бяха ябълково-зелени, приличаха до някъде на змиска кожа и се завързваха на красиви панделки при глезените на Сара, за които Белинда бе казала, че са достатъчно стройни за такъв тип обувки. Бяха взели още, Белинда казваше, вземам вместо купувам купринена рокля от кавали, която имаше набрани ръкави, за да скрият ръцете ти, които са слаби като вейки скъпа и някаква жилетка – която и подхождаше под цвят и можеше да се облича, ако захладнее. И всичко това бе в цвят на зряла праскова. Не трябваше ли да вземем рокля в зелен цвят, за да подхожда на обувките? Беше запитала Сара. А Белинда твърдо бе отвърнала. Не, и така е добре. До този момент на Сара вече и бе дошло до гуша от забележките и начина на изразяване на Белинда и се искаше, както на малката Дороти от вълшебникът от Ос, да се върне в Канзас. Но тогава на Джуди Гарланд отново щеше да се наложи да ходи всеки ден на работа в болницата, където работеше на рецепцията на хирургическото отделение. Сигурна и скучна работа. Като първо се отбива да изпие сутрешната си чашка кафе в Старбъкс. Или поне такова бе ежедневието и допреди година, когато бе започнала да спестява за морското пътешествие. А сега като се замисляше, защо нейният годеник не бе спестил парите за пътуването, той като че ли въобще не се притесняваше от цената на презокеанските билети? И дори не й бе купил годежен пръстен? Просто й бе казал, че ще го купи, когато може да си го позволи. О, да и кога, например? Запита се Сара сега. Тя също така се питаше, защо мистер Красавеца, очарователният владетел на женските сърца, въобще си бе направил труда да се занимава с нея. Освен, Разбира се фактът, че бе живял цяла година в малкия й апартамент, без да плаща найем, когато не пътуваше по работа. И за да спести пари, за да могат да си купят къща, както още твърдеше. Сега Сара се питаше, защо жените винаги прекалено късно откриват, че са били използвани. Тя започваше все по-рядко и по-рядко да вижда годеника си. Заради пътуванията му по работа, с напредването на годината и ако не бе платила за морското пътешествие. Той бе обещал да й върне парите. Той нямаше да тръгне с нея. Сега бе сигурна в това. Глупачка, каза тя на глас, измъчвана от закъсняло разочарование. Ти, проклета малкаша, глупачке. Никога до сега през живота си не бе използвала думата, която започваше с буквата Ш и млъкна шокирана. Нима наистина те чув да казваш това. Белинда стоеше на прага на банята, облечена само в белия бански костюм с прашки, за който Сара мислеше, че е дори по-оскъден от нейния. Белинда се засмя и каза: Е, предполагам, че това се нарича прогрес. И хвърли поглед на Сара. Трябваше да ти вземем и плажни сандали. Имам джапанки. Обзалагам се, че имаш. Купени от някой супермаркет за 2 долара, от които дори са ти върнали ресто. Имаш късмет, че са модерни в момента. Добре, няма значение. Приготви се. Отиваме на плаж. Неохотно. Сара вдигна двата бански костюма, колебайки се кой да облече. Онзи на лилавите раета. Реши вместо нея Белинда. Този беше по-оскъдният от двата и не скриваше почти нищо от женските прелести. Сара потри между пръстите си тънката материя, а видът и бе доста нещастен. Не се тревожи. На плажа и без това ще свалиш горнището каза Белинда. Сара ахна шокирано и се скри в банята. Затвори плътно вратата за себе си. Нямаше да свали горнището. Никога. Не и в този свят. Майка и щеше да я убие. Не. Щеше дори да носи тюркоазния кафтан върху банския си и голяма сламена шапка на главата си и да се моли никой дори да не я погледне. Когато Сара най-после излезе от банята – Белинда я чакаше и потропваше нетърпеливо с обутия си в сандал крак. Исусе, вече реших, че се приготвяш за бал. Острият поглед на сините и очи огледа Сара от главата до петите и изрази възхищение. Доста добре, реши тя и кимна одобрително. Да, това определено е подобрение на външния ти вид. Нали така? Да, точно така. Призна Сара, макар все още да не вярваше в това. Добре тогава да вървим. Ще си поръчаме късен обяд на плажа. И ще вдигнем тост с розе за моя съпруг. Или може би шампанско. Белин да се замисли за миг. Не, шампанското понякога предизвиква главоболие, когато си изложен на слънце. Ще бъде розе. Все пак. Добави тя, усмихна се лъчезарно на Сара и я хвана за ръката. Старото копеле плаща, всичките ни сметки, нали? Глава 18. Били, все още с нахлупена над очите шапка, се беше облегнал на бара на клуб 55, известен сред местните жители като 55-ят. Още една бира, Тексас. Барманът му подаде втора бутилка Кроненбург. Защо не? Съгласи се Били и се усмихна с широката си дружелюбна усмивка. Не беше възможно да не изпиташ симпатия към Били Башфорд. Той бе така открит и искрен и толкова любопитен по отношение на тази нова за него страна, както и хората, които я населяваха. Възхищаваше се на претъпканите маси в слънчевите заведения, наредени в сянката на бели или пастроцветни тенти, понякога опънати между дървета или вечно зелени храсти, чието листа лекият бриз полюшваше леко. Удивляваше се на факта, че вече наближаваше три часа след обед, а всички тези хора все още обядваха и пиеха вино, като че ли бе 12 часа попладне. Подяволите хората от дома му, в неговата родна страна, бяха приключили с обяда си най-късно до 12 и половина. Разбира се, непознатите, които срещаше тук, най-вероятно бяха на вакансия като него и спяха наистина до късно, обаче били не бе хапвал нищо, освен кафето и круасана на закуска някъде около 8 сутринта и стомахът му вече къркореше. Мислиш ли, че ще успея да намеря свободна маса? Запита той бармана, който му кимна окоръжаващо и извика управителя, който се оказа също така и собственик. И му каза, ще имате масата си след 5 минути, мистер Тексас. Това бе добре за Били. Или поне беше, докато не видя Белинда Лорд да влиза в заведението величествено като кралска особа и да привлича вниманието на всички, следвана по петите от онова момиче Стренч, който криеше лицето си под сламена шапка, почти толкова голяма, колкото и неговата собствена. Сара изглеждаше различно от преди. Беше облечена в красиви дрехи, макар мършавите и ръце и крака все още да й придаваха вид на неземен елф, докато Белинда беше само по бял бански костюм под прозрачния кафтан от ефирна материя. Човек не трябваше да е познавач, за да разбере веднага, че има страхотно тяло. Били все още не бе виждал жена като Белинда с бляскава външност, са загоряла, гладка и копринена кожа. Естествено, и в Далас имаше красиви жени, но той не ходеше често до там, защото, въпреки голямото си богатство, двамата с беци, така и не се бяха преместили на място, където обикновено живеят богатите, нито пък си бяха направили труда да влязат в това изискано общество. Ние сме обикновени хора. Казваше често Бетси, и това бе самата истина. За Били нямаше друго на света като дума му, макар че е което бе много тъжно. След смъртта на Беци, думът му вече не бе същият. На къщата сега и липсваше дух и жизненост. Тя бе лишена от сърце. Е, е, Били Башфорд. Белинда да се плъзна на високото столче пред бара до него. Наведе се и го целуна бързо първо по едната, а после и по другата буза, след което повтори процедурата. За твоя информация – били, това е истинска френска целувка. Каза му с онази усмивка, която осветяваше лицето й като лампа в тъмна нощ. Били се изчерви и се изправи бързо на крака, за да отстъпи мястото си на Сара. Беше нервен в присъствието на Белинда. Не, не, моля. Сара за отстъпване уверено назад и Белинда каза раздразнено. О, за Бога, Сара, приличаш на някоя от предвзетите компаньонки от старите филми като Ребека преди тя да се омъжи за Лоренс Оливие и да стане мисис Дуинтер. Трябва да престанеш. Когато някой мъж ти предложи мястото си, ти просто го приемаш. Замисли се за миг и добави. Освен ако той не е напълно непознат, разбира се, защото тогава ще трябва първо да му зашлевиш плесница. Никакви такива сцени повече, нали? Сара седна послушно на високото столче, все още затоплено от Били. Благодаря. Обърна се тя към него. Винаги съм готов да ти услужа, Сара. А сега какво да ви донеса, дами? Мартини. Шампанско. Хайде да поръчаме розе, шато минути. Каза Белинда. То винаги има добър вкус. Ние се каним да обядваме. Защо не се присъединиш към нас, Били? Той се усмихнала чезарно, очарован. Е, благодаря ти, с радост ще хапна във вашата компания. Отговори официално. Но обяда ще платя аз. Не възразявам, Моят съпруг ще плати. Гласът на Белинда бе студен и остър. Ще похарча толкова от парите му, колкото успея, докато все още имам възможност. След което, ако искам да получа още, ще се наложи да отида в съда и, повярвайте ми, няма да е лесно. Това копеле ще ме заплашва и вероятно ще се опита да ме убие. Но, по дяволите, аз ще му нанеса удар там, където ще го заболи най-много. Кафявите очи на Сара се ококориха от ужас. Белинда. Нима наистина ще се опита да те убие? Сигурно нямаш предвид. О, да, ще се опита. Разбира се, аз няма да му позволя, но ще се наложи да си пазя гърба, както казват тексасците. И тя побутна били леко в ребрата. Той се усмихна широко, смутен. Не мисля, че ще позволим това да се случи, мадам, обеща тържествено. Не и докато Мак Райли и аз сме наблизо, плюс Нейт Мастерсън, каза Сара. Защото го зърна в тълпата. О Боже, той все още е в този кулоездачен костюм, в който прилича на пчела. Засмя се Белинда, докато гледаше Нейт, който стоеше на широкия тротуар пред входа. Да, той наистина бе все в екипът, който прилягаше плътно по тялото му като втора кожа. И беше все още с шлема на главата, макар сега да бе вдигнал тъмните очила нагоре. Тя трябваше да признае, че облеклото му даваше възможност на всяко момиче, което прояви интерес, да види какво се крие отдолу. Едно мускулесто, и здраво, наистина привлекателно тяло. Нейт, извика Били и другият мъж се обърна и погледна втренчено в тяхната посока. Ела да хапнеш за обяд с нас. Каним се да опитаме и бутилка от Розето на Южна Франция, за което всички говорят. Вече го опитах вчера. Мога да ви го препоръчам. Нейт свали шлема и очилата си и ги замени с онези с роговите рамки. Белинда си помисли, че сега, от врата нагоре, той изглежда като нюйоркски бизнесмен в вакансия, а оттам надолу, като състезател от колоездачната обиколка на Франция. Хей, каза тя и дяволитата й усмивка отново проблесна. Защо не се присъединиш към нас, Нейт? Така ще можем да говорим за всички други. Няма кого да обсъждаме, всички сме тук, каза Сара. След това се сети кой липсва. О, Били, къде е малката Лориен? Моето момиче реши, че не иска да отида на плаж. А аз приготвих всякакви плажни принадлежности за нея. Той махна с ръка към златистия пясък, който се виждаше през прозорците на ресторанта, където малките вълни се плискаха в брега, Загорелите женски тела се излежаваха върху надуваемите дюшеци и привличаха погледите на млади мъже в бели бански костюми, които по-късно ги охажваха, носеха им питиета и обяд. А на красивите жени не се налагаше дори пръста си да помръднат. Обаче моето момиченце не иска да бъде тук. Иска да остане в стаята си. Да седи, удобно сгушено в отьойла, и да гледа френски анимационни филмчета, да нарежда картинна мозайка и да се надява, че ще му позволят да изведе малката чихуахуа на разходка. Запитах я. Лорин, ще ти бъде ли добре сама? А тя отговори. Та, е Атко, както винаги прави, когато с нещо я е досам." И така, аз я накарах да обещая, че няма да излиза от района на хотела и че няма да ходи до плувния басейн сама. И че няма да слезе сама до плажа били свираме не. Какво повече би могъл да иска един баща, питам ви? Не много, съгласи се Белинда. Освен това, като всеки възрастен човек, ти имаш нужда и от време, което да прекараш насаме. А и малката Лорин също има нужда да се отдели за малко от теб, голям татко. Били успя да се усмихне, но мислите му все още бяха насочени към малката Лорин. Накрая той се успокои и каза. И така какво ще кажеш, Нейт? Две бутилки от доброто розе за начало. Защо не? Съгласи се Нейт. А сервитьорът ги отведе до маса до сами плажа, където вълните се плискаха тихо, а слънцето си проправеше път през клоните на дърветата. Белинда, която вече бе идвала по тези места и беше запозната с прелестите им, поръчат срудите с платър за всички. Когато блюдото пристигна, видяха, че това е салата от зеле цели морковчета, червени пиперки и домати. Всъщност, всякакви видове зеленчуци, набрани от градината тази сутрин. Нейт, който беше изискан нюйоркчанин, очакваше да види нарязани зеленчуци, но в 50-тият и 5-тият ги сервираха цели, за да можеш, ако искаш, да ги потопиш в соса от майонеза. Сервираха и масло, с което да намажеш все още топлия хляб. И така то се топеше сладостно върху непцето. Добре, и студеното розе се плъзгаше в гърлата им прекалено лесно, и дори Сара пиеше втората чаша още преди да се осъзнала. Поръчаха още една бутилка, заедно с морски костур, изпечен съвършено и поръсен с ароматен копър. Знаете ли какво? каза Сара и Нейт забеляза, че бузите й са зачервени, а очите й блестят. Ние всички се забавляваме, отбеляза тя като че ли изненадана. Благодарение на измама е вилата на Виолет каза Били. Белинда вдигна чашата си за тост. За мадам Ларио, без която всички ние нямаше да се срещнем. За мадам Ларио, повториха всички доволни от себе си. Около два часа по-късно Белинда взе дамската си чанта, както и тази на Сара. Тръгна към плажа с изявлението. Винаги се чувствам добре в края на такава среща. Хайде! Май ще трябва да поспим след всичкото това количество първокачествено вино. Белинда съблече кафтана си. Обаче Сара остана с цялото си облекло. Четиримата се настаниха, в редица върху надуваемите си дюшеци и се загледаха в морето. Възхищаваха се на чистите му и на ситени нюанси, които варираха от кобалтово до тюркоазно, от небесно синьо до аквамаринено и дори до кристална яснота. Чудя се, наруши мълчанието, Нейт. Какво ли правят съни и мак в Париж? Глава 19 Париж в една спокойна вечер бе всичко, което Съни си бе представила. Дърветата бяха цъфнали, Айфеловата кула проблясваше в далечината, а кафе баровете бяха пълни. За нещастие Мак бе казал, че нямат време за губене, и тя едва бе успяла да се регистрира в Риц и да разгледа стаята си, цялата в жълта куприна е в и мебели в стил Луи някой си, както и да надникне в известния бар Хемингуей. И дори няма да изпием набързо по чаша шампанско. Запита го с сумолителен тон. Няма такова нещо като шампанско на бързо. Отговори Мак. Защото на човек му трябва време за да му се наслади. Аз бих изпила, ако и ти искаш, каза тя. Обаче надеждите й се стопиха, когато мак помоли портиера да им извика такси, което дойде прекалено бързо. А ето, че сега мак дори не поглеждаше към нея, нито пък към Париж, който се простираше зад прозореца на таксито, като в последователни сцени от филм. Той говореше по телефона с Роди, помощника му от Малибо. Роди седеше на бюрото в дома на Мак. В момента му казваше, няма да повярваш какъв страхотен ден е днес тук. Напротив, ще повярвам. Само 10 часа сутринта е. Продължи да бъбри Роди, а е вече 24 градуса. Сърфистите се носят погребените на вълните а между другото, прозорците се нуждаят от измиване. Маг въздъхна. Когато живееш близо до плажа, прозорците винаги се нуждаят от измиване. Руди беше едва прехвърлил 30-те, безстроен и добре сложен, платинено руси гей. И говореше прекалено много. «Хайде, Руди, дай по същество», каза той. Можеше дори да усети усмивката на Руди, когато той каза. «Просто исках да те накарам да изпиташ завист». Нима си забравил? аз съм в Париж. Точно заради това исках да те накарам да ми завидиш. Хей, следващия път, когато заминеш за Европа, ще имаш нужда и от помощника си, нали? За Бога, кажи ми какво има. Новините са, че мистер Крендлер е богат. Наистина богат. Адресът, който ти дадох, е на една от най-добрите къщи в Париж, или поне така чух, когато проучвах тези от ВСВТ. Какво по дяволите е това ВСВТ и защо има някакво отношение към мен? Бон Шик, Бон Топ или с други думи, достатъчно богати хора с древно потекло и доста наследени пари. И Крендлер. Загадка. Голяма къща, но много рядко го виждат на обществени места, освен когато посещава операта. Той не само е почитател на оперното изкуство, но също така дава щедри дарения за подпомагането му, макар никога да не присъства на срещите на разни организации нито пък иска някакво признание за добрата си работа. Славата не го интересува. Хеме, това не се харесваше особено на Мак. Някак си не му звучеше правилно. В такъв случай, или е ангел, който обаче е роден от жена и по грешка живее на земята, или крие нещо. Какво, например? Запита Роди. Точно това и ще открия. Ще ти се обадя по-късно. Мак затвори. Погледна съни, която гледаше нетърпеливо през прозореца. Беше живяла, макар и за кратко, в Париж преди години и сега спомените я връхлитаха. Лицето й бе грейнало от удоволствие и сърцето на мак отново започваше да се топи, както се бе случвало хиляди пъти от първата им среща насам. «Ще отидем на онова местенце, за което чух», каза той и я хвана за ръката. Лъцумптуир Дурелайс в Сен-Жермен, там сервирали топла вечеря и не било лесно човек да намери свободна маса, но аз помолих управителя да ни запази една умно момче. Съни сгуши глава на рамото му. Таксито им спря пред висока и внушителна къща, която гледаше към разлистен площад. Господи, каза съни, като се възхищаваше на мансардата с издадените напред прозорци, за която нямаше съмнение, че някога е приотявала слугите. И дори може би все още е така добави тя замислено, а той натисна входния звънец. Вратата им бе отворена незабавно от слуга в безупречно бяло сако и бели ръкавици. Макси помисли, че дори в най-луксозните имения в Малибу ще е изключително трудно да откриеш слуги с бели ръкавици. Мистер Райли и мисъл Алварес за мистер Крендлер, каза. Той ни очаква. Със сигурност, сър. Ще ме последвате ли, моля? Те последваха иконома, който бе англичанин, през високото флое, чието внушително стълбище от Оникс се извиваше четири етажа нагоре, където завършваше под таван, по който бяха изрисувани херовими и бели облаци, носещи се по синьо небе. Това вече е малко прекалено, каза Мак. Можеш ли да си представиш да има такива картини над леглото ни в Малибо? Съни бе очарована да чуе, че говори за собственото си легло като за тяхно. Икономът ги въведе в салон, чието великолепие бе неповторимо. Стените бяха облицовани с дървена ламперия, наричана от французите бойсерие, което означава боедисано дърво. В този случай, то беше в леден нюанс на светло-зеления цвят, преминаващ в краищата в златисто. Съни си спомни, че стените на бодуара на Виолет имаха подобен цвят. И реши, че това е нещо като френски обичай. Беше готова, също така, да се обзаложи, че огромните полилеи са бахара. Мебелите изглеждаха леки и неудобни от времето на Луи XVI римско, а плътните тъмнозелени копринени завеси почти скриваха прозорците и стаята тънеше в полумрак. Мусю, мадам, седнете, моля. Икономът дори не се усмихна, за да им покаже, че са добре дошли. Мусю Крендлер ще дойде при вас след малко. Междувременно, мога ли да ви предложа освежаващи напитки? Чай, кафе, нещо друго. Чай ще бъде добре каза Съни, решила, импулсивно, да го подложи на тест, да провери колко време ще е необходимо на мистер високомерен английски економ да й донесе чаша чай. А за господина? Мак поклати глава. Нищо благодаря. Съни седна в самия край на дивана, тапициран в светло-зелен брокат. Черната си рокля и секси, червените обувки с високи токчета, с прибраната в изискан кок дълга черна коса, събрала елегантно колене, тя като че ли се опитваше с всички сили да се впише в обстановката. Мак каза: Изглеждаш като директорка на училище от викторианската епоха. А тази стая тук е като декори от някоя опера. Снимки, поставени в сребърни рамки, бяха подредени върху голямото концертно пиано. Съни разпозна Мария Калас с подпухналите очи и голямата уста на Джоел Крендлер с благодарност беше се подписала Великата Калас. Разбира се, имаше снимки на Павароти и на други оперни певци, които Съни не познаваше, но които без съмнение бяха известни, защото изглеждаше, че мистър Крендлер не би си направил труда да познава персони, за които светът тъне в неведение. Странно, пред камината от зелен мрамор имаше статуя на хрътка в естествен ръст, а над нея мрачна картина, рисувана с маслени бои, изобразяваща смъртта на уловено животно в ловна сцена от високите земи в Шотландия. На вратата се почука и влезе камериерка в бяла униформа, която носеше поднос с изящен сервис за чай от лимошки порцелан. Тънки, като от хартия светло-зелени чашки, каничка за чай от същия материал и в същия цвят сметана в купичка и захарница. Малката сребърна лъжичка, която имаше формата на листенце, издаде мелодичен звук, когато се удари в порцелана, докато тя оставеше под носа пред съни. Мадам, каза с лице, безстрастно като на покерджия. Съни благодари и я загледа как се отдалечава бързо. Тук никой не се усмихва, прошепна тя на Мак. Може би защото се страхуват от работодателя си. Все пак получават отличен за обслужването, добави Съни. Бяха им необходими точно 4 минути. Мак погледна часовника си. А мистер Крендлер ни кара да го чакаме вече точно 9 минути. Всъщност, мистер Крендлер ги накара да чакат 25 минути преди високата двойна врата да бъде отворена от иконома. Мак успешно прикри изненадата си. Крендлер беше в инвалидна количка. Нищо чудно, че рядко ходеше на срещи и събрания и почти никога не го виждаха на обществени места. Крендлер бе около 60-те, привлекателен и едър мъж, който дори в инвалидната количка излъчваше усещане за сила и власт, която извикваше чувството, че нищо не може да има надмощие над него. Мак знаеше, че това е човек, който може да има всичко, което пожелае. А и вероятно вече го притежаваше. Безупречен в синия си костюм на раета, бялата риза и тъмно-зелената вратовръзка, той все още имаше вид на атлет, а с бяла коса, която бе все още гъста, с бледа кожа и с пронизващи тъмни очи, изпъкнал нос и студен поглед, лесно би могъл да получи ролята на Дон Хосе, бруталния войник от операта Кармен. Крендлер не обърна никакво внимание на Съни, което продължаваше да седи с чашката чай в ръка на светло-зеления диван. Тя пък, с черната си коса и светналите тъмни очи, изглеждаше така, сякаш би могла да изпълни ролята на самата Кармен. Той обаче погледна Мак. Мистер Райли говореше тихо, съгласните му леко съскаха. Мак веднага реши, че не е французин. Мога ли да ви представя Мисъл Варес? Мак нямаше да позволи на Крендлер да покаже такава огромна неучтивост. Крендлер наклони леко глава към нея, обаче погледът му остана прикован в Мак. Гледал съм вашето телевизионно шоу, каза. Излъчват го и във Франция. Знаехте ли го? намирам го за много забавно и увлекателно. Също така, много проницателно. Мисля, че сте умен човек, мистер Райли. Благодаря, сър, каза Мак. Шоуто и без друго беше замислено като развлекателно. Крендлер кимна. Разбирам какво се има предвид под развлечение. Макар, че лично се интересувам повече от изкуство. Съни отпи от чая си. Лъжичката изтрака оглушително в настъпилата тишина и тя побърза да я остави върху подноса. Беше готова да се обзаложи, че в тази къща никой и никога не безпокои с каквото и да било господаря. Цялото внимание на Крендлер бе погълнато от мак и тя използва възможността да го разгледа внимателно. Имаше нещо странно в него, макар да и бе трудно да каже какво точно, защото стаята тънеше в полумрак. Вгледа се по-внимателно. Възможно ли бе? Погледна мак, питайки се дали той бе забелязал. Крендлер доближи количката си до мак, с което му посочи, че трябва да седне на стола, който бе най-близо до него. «Тук сте само заради вашето шоу, мистер Райли», каза той. «Обикновенно не приемам хора, които не познавам. Не окоръжавам популярността си. Благодаря ви, че ми отделихте от времето си, сър». Мак реши да стигне възможно най-бързо до същността на въпроса. Тук съм, за да разговаряме за вилата на Виолет. Този стар кошмар. Стенанието се долавеше в дълбокия глас на Крендлер. Знаех си, че един ден ще се върне да ме преследва. Съни се обади, с което изненада и самата себе си. Преследва е странна дума, когато става въпрос за вилата на Виолет. За първи път Крендлер я погледна. Това, което видя, изглежда му хареса, защото каза: Тя принадлежеше първоначално на жена, която бе красива като вас Мисъл Варес. Съни се изненада, че въобще помни името й, защото до сега не й бе обърнал никакво внимание усети как се изчервява. По дяволите тя никога не се изчервяваше. Този мъж предизвикваше у нея безпокойство, изнервеше я. Благодаря. Тя постави красивата чашка от лимошки порцелан обратно върху сребърния поднос. Като успя да разлее част от съдържанието й, гледаше, изпълнена с мъка и смущение, чая, който се разливаше във все по-голямо петно. Крендлер каза на мак. Бихте ли натиснали онзи звънец до камината? Едуард ще се погрижи да отстрани тази бъркотия. Мак натисна звънеца и се усмихна окоръжително на съни. Икономът влезе само след секунда, което накара Мак да се запита дали не бе подслушвал до вратата. Защо твърдите, че сте били сигурен, че кошмарът, свързан с вилата на Виолет, ще се върне да ви преследва? Крендлер забарабани с пръсти под на инвалидната си количка, замислил се над въпроса. Купих вилата на Виолет преди 10 години. Каза накрая. Непосредствено преди злополуката, след която останах прикован в тази инвалидна количка. Знаех, че вилата е в лошо състояние, но мястото е очарователно. Освен това, стаите бяха достатъчно много, градините можеха да станат красиви, местенцето щеше да бъде идеалното място за почивка. Но почти веднага след като я купих, част от покрива се срути и той трябваше да бъде поправен. Открихме, че комините трябва да бъдат издигнати наново. Стените бяха пропукани. Бяха ми необходими 4 години, за да премина през френската бюрокрация и закона на Наполеон, за да купя вилата. А ето, че тя се разпадаше пред очите ми. Той погледна Мак. Знаете ли какъв е законът на Наполеон? Това е случаят, когато дадена собственост, по френския закон, е оставена не само на един човек, а на цяло семейство и дори може би на няколко поколения. Всеки един от тях има дял и всеки един трябва да бъде открит и обеден да продаде частта си, за да можете накрая да разполагате с цялата собственост. Властният поглед на тъмните му очи отново срещна този намак. Задачата никак не е лесна, уверявам ви. А ето, че сега идвате вие и вероятно ми носите нови проблеми. Мак му предаде точно какъв е проблемът. Крендлер го изслуша. После каза. Изгубих всякакъв интерес към вилата на Виолет. Дори не съм виждал собствеността си, откакто извърших покупката. Да ви кажа истината, исках да я изхвърля от ума си, защото ми се струва, че всичко в моя живот тръгна зле от деня, в който я купих. Можете дори да кажете, че вилата на Виолет се превърна в нещо, което неминуемо ми носи нещастие. Защо не я продадете тогава? Запита са и въпросът ти бе съвсем логичен. Лесно е да се каже, мисъл Варес. Гласът на Крендлер бе мек и нежен като коприна и за първи път цялото му внимание бе насочено към нея. Да, лесно е да се каже. Но, виждате ли, аз се страхувах дори да мисля за нея, в случай, че и нещо друго се обърка. Нали има една такава английска поговорка? По-добре да не будиш спящия звяр. Точно така се чувствам по отношение на вилата на Виолет. А какво ще ни кажете за призрака на Виолет? Подигравателната полуусмивка на Крендлер бързо постави съни на мястото й, определяйки я като жена с предразсъдъци. Хората винаги вярват на онова, което искат. Поне това съм успял да разбера през живота си. Отговори. И се обърна към мак. Що се отнася до измамата, от която сте пострадали, мога да ви кажа само, че не знам абсолютно нищо. Този проблем трябва да разрешите сам, мистер Райли. Той отново го изгледа втренчено, пронизващо. Та нали такава ви е работата, все пак? Продължи спокойно, без намек за каквито и да е чувства. Мак хвърли на съни бърз кос поглед, който и казваше, че е време да си тръгнат. Тя се изправи и приглади полата на семплата си черна рокля. Радваше се, че е обула елегантните и ултрамодерни червени велурени сандали с изключително високи токчета, защото знаеше, че краката й изглеждат страхотно в тях. Така можеше да покаже на това старо копеле нещо, от което да не може да откъсне очи. А беше повече от сигурна, че той е втренчил поглед в тях изпод полуспуснатите си клепачи. Благодарим ви, че ни отделихте от времето си, каза Мак и огледа за последен път изискано обзаведената, но студена стая. Изглеждаше като помещение, в което никой никога не е живял. Този път Крендлер сам натисна звънеца за иконома. Желая ви късмет в разследването, мистер Райли, каза той. И двамата доловиха съвсем ясно при смехулната нотка в тона му. Не им подаде ръка, но съни усещаше погледа му върху себе си. Не го харесвам, каза тя, изпитала облегчение, когато голямата входна врата се затвори след тях. Какво те кара да кажеш това? Запита мак и двамата се засмяха. Нощта бе съвършена. Листата на дърветата шепнеха, раздвижвани от лекия ветрец, а мракът се спускаше като кадифено одеяло над красивия град. Прегърнали се през кръста, те спряха такси и се целунаха няколко пъти, докато то ги отнасяше към мястото, за където бяха тръгнали. «Знам нещо за мистер Джоел Крендлер», каза Съни. Двамата бяха вече в Лацумптуир, с почаша шампанско в ръце. Той беше гримиран. Съвсем светъл фонди от тен, но намазан на дебел слой, както при сценичните актьори. И дори тя направи пауза с чаша допряна до устните. Дори имаше сенки на клепачите. Пурпурни. Сега се питам, каза Мак замислено, защо някой мъж би поступил така в подобна ситуация. Глава 20. Лъцумптуир бе небрежно елегантен, изключително модерен ресторант. На малката тераса имаше няколко маси, но главният готвач бе много добър и ястията му придаваха пикантна нотка на обикновената френска кухня. Насъни харесваше тук, тук няма излишна врява и суетня, каза тя. Никакви пресилени акценти, никакви снимки на париж в черни рамки, а шампанското е просто превъзходно. Умът на Мак, обаче, все още беше заед с крендлер. Забелязали нещо странно в дума му? Съни прерови на бързо паметта си пред очите и отново застана стаята, декорирана в ледено светло-зелено. А трябваше ли? Картините, закачени по стените, не бяха шедьоври. Всъщност, те бяха образци на лошо изкуство. Като нези копия на китайски мандарини, които можеш да купиш на пазара Стенли в Хонг-Конг само за няколко долара. Но аз ги харесвам. Няма цензура за човешките вкусове. И какво друго? Тя отпи отново от шампанското рюинар и той хареса дори още повече при втората глътка. След това огледа хората от съседните маси, всичките, безупречно облечени, които се наслаждаваха на храната и разговорите. Мак каза, човек би очаквал да види поне една или две картини на Моне, на Дамиен Хърст, а не тези мрачни шотландски пейзажи от викторианската ера над камината, да не говорим пък за мъртвото животно от ловната сцена. Съни потръпна красиво. А какво ще кажеш за бронзовата статуя в цял ръст на хрътката? Вероятно е издигната в памет на някое куче. Отвърна тя, изпълнена със съчувствие. Този или е почитател на ефтините неща, или е измамник. Ти ми кажи кое от двете. Мак я гледаше с очакване. Ами, е, хеме, честно казано, не знам. Нито пък аз. Съни отново задиша спокойно. О, слава богу, за миг си помислих, че очакваш аз да разреша загадката, която представлява мистер Крендлер. И защо го мислиш за загадъчен? Господи! Този път вече са ни го изгледа втренчено. Ти си детективът, не аз. Погледите им се срещнаха. Неговият бе замислен. Нейният издаваше раздразнение. След това той се засмя. Съжалявам, Бейп. Но онази къща бе изключително скъпа и се намираше в един от най-добрите квартали на Париж, той разполага с иконом и камериерка и кой знае още какво. Може би просто е лишен от всякакъв вкус. Отбеляза съни с надеждата да помогне. Може би е почитател и познавач само на оперното изкуство. Видяхме всички от тези подписани снимки на разни знаменитости. Мак отново смръщи вежди и опита питието си. Беше си поръчал Сан Сере. Прие го, като благодари на сервитьора, без да направи, както обикновено, някоя критична забележка. Мък бе сериозен почитател и познавач на виното, и ето че бе тук, в Париж, и пиеше френско вино, без дори да може да му се наслади подобаващо. Съни определено усещаше, че се задава нещо за Виолет, заради която двамата сме заедно във Франция. Тя вдигна чашата си и успя да предизвика усмивката на Мък, след което отпи малка глътка от превъзходното бяло вино. Много добър избор, Мусио Райли, господин изключително добър частен детектив. Мак я изгледа втренчено, пронизващо. «Защо Крендлер наистина знаеше за шоуто ми?» Съни въздъхна. Той нямаше да се откаже от темата, която му бе интересна. «Защо не приемеш, че той просто казваше истината?» Та откъде би могъл да знае? Все пак. «Гугъл! Но защо?» Искал е да знае с кого си има работа. Питал се е предварително дали частният детектив, тоест аз, ще му зададе въпроси за вилата на Виолет и измамата но всеки един на твое място щеше да му зададе същите въпроси. Сега обаче знаем, че той е прекалено богат, за да се занимава с такава незначителна измама. Онези пари са нищо за него. Мак се замисли за миг. После каза. Нима наистина е мислил, че няма да забележим грима му. И дори сенките за очи. Вероятно. Стаята тънеше в полумрак. Едва различавах чертите му. Но чакай малко, Нали актьорите използват сините сенки, за да изглеждат като болни? Нещо като туберкулозата на Елизабет Барет Браунинг. Или Камил. Искаш да кажеш, че Крендлер е искал да изглежда в по-лошо здравословно състояние, отколкото всъщност е. Питам се, кой е той всъщност? И кога се е случила злополуката, за която спомена? И какво точно се е случило? Нещо тук не е наред. Но историята, която ни разказа, бе толкова правдоподобна каза тя. Злополуката, проблемите, които е имал с вилата на Виолет и фактът, че тя му носела само нещастия. Безмилостен бизнесмен като Крендлер да говори за суеверия. Нещо, което носело нещастия, хеме, Мак повдигна скептично вежди. Съмнявам се чувствата някога да са играли роля в живота на този човек. И как е спечелил парите си, между другото? Има ли съпруга деца? Кучета? Добави съни с надеждата да помогне. Мак кимна одобрително, без да откъсва поглед от нея. Кучетата могат да разкажат доста за стопаните си. Да вземем тесоро, например. А трябва ли? Насъни определено не се харесваше посоката, в която разговорът бе поел. Мак се засмя. Тя започваше да се уморява от темата и от Джоел Крендлер и да се отекчава. Затова започна да разглежда менюто, доволна, че им бяха поднесли списък с ястията за вечерта. И не им се налагаше да правят труден избор. Да, можеха просто да се отпуснат и да се наслаждават. Но в този момент, за нейно огромно раздразнение, Мък извади от джоба си своя ипхоне и започна да пише съобщение. Не за това дойдохме в Париж, оплака се тя. Просто ще помоля Рон Перин да проучи Крендлер. Предполагам, че милионерите знаят доста неща един за друг. Бивши милионери, отбеляза Съни. Мак приключи писането на съобщението. Ти си права. Не заради това дойдохме в Париж. Съни каза тихо. Знаеш ли какво? Имаме прекрасна стая в Риц, в която ще бъдем съвсем сами. И кучетата няма да се джавкат покрай нас. Какво ще кажеш за това? Усмивката на Съни озари лицето й, което достави огромно удоволствие на Мак. Разбира се, по-късно ще излезем на разходка, каза той ще се разходим по край Сена, ще видим Нотрдам. дам Мон Мартр, латинския квартал, Фоли Бержер. Сега и двамата се усмихваха и Джоел Крендлер беше поне временно забравен. Сервитьорът им донесе вкусна крем супа от целина и трюфели, след което напълни отново чашите им с вино. Всичко бе наред в техния парижки свят. Много по-късно те бяха отново в стаята си в Риц. Бутилка шампанско, любимото хайце крузе на съни, се изтодяваше в сребърната кофичка до леглото. Мак прокара длани по бедрата на съни. И очарован, и развълнуван, откри, че тя носи колан с жартиери. Вдигна полата и нагоре. О, мили Боже! Тя стана и започна да му позира с издадени напред бедра, а дългите и крака изглеждаха още по-дълги в червените сандали, чието токчета бяха високи поне 12 см. Той имаше очи единствено за онази примамлива бяла ивица между черните копринени чорапи и черните дантелени бикини. Нямаше търпение да я докосне с усни. «Харесва ли ти?» – запита тя с весела и наперена усмивка, като отметна глава назад и нацупи се сапилно на усни. Маки стена и протегна ръце към нея. Само с един пръст тя го отблъсна леко назад. Толкова ли съм красива, колкото и някоя от пусикет Долс. По-красива си. Беше паднал на колене пред нея. А тя бе свела поглед към него с усмивка, която сякаш криеше хиляди тайни. Очите й блестяха и Мак разбираше добре какво му казват. Обичай ме, любиме, бейби, това е което искам, единственото ми желание. Той каза колко силна е страстта му. Плъзна надолу, купринените й бикини и нежно свали черния дантелен сутиен за да разкрие великолепните й гърди. Тялото й бе така изкусително, че не знаеше откъде да започне ласките си. Но тревогите му бяха излишни. Съни просто ги поднови от там, където той ги бе прекъснал. Дрехи! Въздъхна тя и ги захвърли небрежно на пода. Дрехите са само изкушение. А голотата е наградата. И тя продължи да го възнаграждава. Глава 21 Седнал до маса в полумрака на един от аглите, полускрит от засаденото в саксия палмово дърво, Бертран оглеждаше внимателно гостите на хотела. Не, че намираше нещо изключително добро или забавно о когото и да било от тях. Ако се изключише загадъчната група, дошла от вилата на Виолет, ездачите в бурята, както му харесваше да ги нарича. Обаче нито един от тях не бе тук тази вечер. Повечето от гостите на хотела бяха семейства, които образуваха затворени кръгове, Макар децата да хвърляха крадешком погледи към Бертран и да се смееха с кришум, покрили устата си с длани, а хората от съседните маси да го поглеждаха от време на време, докато говореха тихо помежду си. Всички знаеха каква е историята на Бертран, и той знаеше, че правят предположения по отношение на майка му. А той гледаше в тренчено кошничката с хляб, поставена на масата. Не откъсваше поглед от нея. Не искаше съчувствието на тези непознати. Нито пък любопитството им, маскирано като приятелство. Вече бе свикнал да бъде сам. И пет пари не даваше. Той си имаше своя собствен таен свят, в който можеше да се скрие, да се освободи от шпиониращите им погледи и съжалението в очите им, да се разхожда през деня по тесните улици на Сентропе, а през нощта да се измъква през прозореца на спалнята си, а пелерината да се развява край него като криле на прилеп. В тези нощи, когато беше сам, ходеше по улиците, дебнеше и наблюдаваше другите хора през бинокъла си, той намираше нов вид свобода. Виждаше колко реални са хората, как истински живеят, какви са всъщност те. Тези образцови семейства в къщите си, които наричат дом, с майки и бащи, които са си у дома всяка вечер, с братя и сестри, които си крещят невъздържано един на друг или пък си играят задружно – и не им се налага да се тревожат дали майка им ще се върне, за да плати хотелската сметка и да ги прибере. Той беше Бертран наблюдателя. Понякога обаче си представяше, че е терминатора Арнолд Шварценегер, или Хари Потър, или дори Джони Деп, пиратът Скруч, страшилището на Карибите. Но в момента бе единствено гладен. Бертран записваше всичките си наблюдения в дневника си. Наричаше това научен експеримент всичко това го караше да се чувства специален. И дори превъзхождащ останалите. За първи път в живота си той се чувстваше по-добър от останалите момчета. Бертран, той вдигна рязко глава. Главният готвач, облечен в белите си дрехи и с висока островърха шапка на главата, с усмивка, скрита за трошавите черни мустаци, постави чиния пред него. И се усмихна с искрено съчувствие на самотното момче. Приготвих това специално за теб. Блюдото бе огромен средиземноморски омар. От онези, които нямат щипки и за чието месо Бертран знаеше, че е най-сладкото на света. Той въздъхна от удоволствие. Това бе най-доброто огощение, което някой можеше да му даде. Никой не би могъл да го поглези повече. «Благодаря ви от все сърце, господин главен готвач», каза той на френски. «После, стомахът ми също ви благодари», добави с усмивка, която огря лицето му. И той заприлича на 11 годишно момче, каквото всъщност беше. Наслаждавай се, наслаждавай се, каза главният готвач. Онова, което се говореше сред персонала, не беше добро. Мадам Оливия не се беше свързала с никого от хотела, а сметката нарастваше всеки ден. Никой обаче не искаше да види как момчето гладува, и всички се грижеха за него. Все пак скоро щеше да се наложи да се направи нещо и най-вероятно щяха да се намесят местните власти, които да вземат детето под свое попечителство. Той потупа Бертран по главата и смръщи вежди, като забеляза неравно подрязания бретон, поклати глава и измърмори нещо под нос, което не бе ласкателно за безотговорните родители, след което се отдалечи. Бертран се зае сумара. Разтвори го и бодна с вилицата от нежното му бяло месо, като дори не си направи труда да го потопи в разтопеното масло или в чесновия сос. Обичаше месото на омара чисто. Затвори очи, за да се наслади напълно на вкуса му. Изяде го за рекордно време и си мислеше за сладолет, но се тревожеше каква ли ще е цената. Като че ли прочел мислите му, сервитьорът взе празната чиния и я замени с купа от любимия му сладолет с вкус на мока и лешник. Май те разглезваме тук, а! Каза му с усмивка. Бертран му благодари. Реши, че ще изяде десерта си много, наистина много бавно, за да му се наслаждава възможно най-дълго. Съвършеният летен ден се стопяваше нежно и преминаваше в здрач. Това бе онзи вълшебен момент, когато морето и небето се сливат в едно и животът изведнъж застива. Дори птиците спираха да пеят и цвъртят и се връщаха в гнездата си, а двата бели пълна вървяха царствено по моравата, спуснали опашки, които се влачеха по земята, като сватбени шлейфове. Самотна лодка, дълга не повече от 3 метра, или поне така изчисли Бертран, влезе тихо и спокойно в близкото заливче и се приближи към брега, а ревът на двигателя проряза тишината. Бертран пожела бинокълът му да бе у него сега, за да може да прочете какво е името на лодката. Гледаше как лодката се приближава до малкия дървен, кей пред хотела и мъжът скача пъргаво на брега, завързва я и после тръгва по пътечката към хотела на мечтите. Само след две минути той влезе в трапезарията на хотела. Изглеждаше между 40 и 50 годишен, висок и привлекателен, с черна коса, прорязана от сребърни нишки, загорял от слънцето, звит на човек, който прекарва много време на открито. Кимна на всички за Бонсуир, какъвто бе френският обичай, след това седна до една от масите във вътрешния двор, където Бертран пак можеше да го вижда. Сервитьорът побърза да му занесе менюто и списъка с различните видове вино. Мъжът си поръча нещо и сервитьорът се отдалечи, но се върна само след няколко минути с напитки, подредени върху малка табла. В трапезарията влезе Каролин Кавалиер. Смяната й бе свършила и тя вече не бе в тъмносиньото сако, макар и да не бе свалила табелката с името си. Бертран я загледа как отива при мъжа от лодката и как двамата си стискат ръцете. Тя се усмихваше и беше очевидно, че го познава добре. Бертран се запита кой ли е той. Не беше французин. Вероятно бе италианец. Реши, че ще провери какво е името на лодката и отново се зае с ладоледа си. След две минути обичайното жужене от разговорите в трапезарията изведнъж замлъкна. Бертран вдигна поглед озадачен. На входа стоеше момиченцето в късата оранжева рокличка от тюл, заело позиция от балетното изкуство, на главата с тиарата, на която пишеше принцеса, притиснало към гърдите си малката чихуахуа. Бертран си спомни съвсем ясно как се бе блъснал в него и бе изтървал бинокъла си. Споменът го накара да се изчерви. Виждаше го за втори път, макар първия път тя да без баща си, който както го бе чул, се обръщаше към нея с малката Лорин. Помисли си, че сега изглежда сприхава и недоволна, и веднага разбра, че е ужасно разглезена. И за Бога, вървеше право към неговата маса. Малката Лорин спря на около 2 метра от него и го погледна право в очите. Бертран мълчаливо и спокойно отвърна на погледа й. Определено нямаше да й каже здравей. Не я познаваше. Не искаше да бъде нейм приятел. Всъщност, не искаше никога повече да я види. Малката Лорин искаше да види очите му, но тъмните очила ги скриваха. Защо майка му не му бе дала някакви по-хубави очила, за да няма този глупав вид? Той също бе в кисело настроение. Виж само как избягваше погледа й. И беше наистина мършав. Но въпреки това бе най-интересното дете тук. Всички останали бяха обичайните малки чудовища, които срещаш навсякъде и във всяко училище, които пищят и викат. Правят неприятни гримаси и искат да знаят прекалено много. Беше готова да се обзаложи, че това момче не би проявило излишно любопитство. И това и харесваше. Бонсуир, ем Аппелле, Лорин, каза тя. Бертран преглътна, защото бе нервен и в гърлото му бе заседнала буца, която заплашваше да го остави безмълвен. Със сведен поглед, Кимна. Малката лорин, каза накрая, на френски. Лорин направи още една крачка към него, все така притиснала до гърдите си кученцето, което беше с червена яка, обсипана с бижута. «Откъде знаеш това?» – запита тя вече на английски. «Чув го да ти говори. Татко!» – Бертран кимна. Лорин пристъпи по-близо. Вече бе плътно до масата му. Бертран се замисли дали да не стане и да избяга, но реши, че така само ще привлече вниманието към себе си. Неохотно – Вдигна поглед към нея. Не беше красива, но пък и той не беше. Това бе нещо общо между двамата. У нея имаше и друго, което извикваше у него мисълта за нещо познато. Усещане за самотност. Но как бе възможно? Тя бе тук с баща си, а още и с цялата група ездачи в бурята. Очите му се разшириха от шок, когато малката Лорин издърпа стола и се настани срещу него, поставяйки кученцето в скута си. Може ли да опитам от сладоледа ти? Гладкото и кръгло лице имаше напълно безразлично изражение, като че ли бе все едно какъв ще бъде отговорът му. Бертран побутна купичката към нея. Сладоледът се топеше бързо. Тя потопи едното си дебело пръща в него и го облиза. Добър е, каза. Все още нито един от двамата не се усмихваше. После, защо си тук сам? Запита тя. Бертран затвори очи, като че ли през главата му бе преминала силна, непоносима болка. Най-лошото се бе случило. Тя бе стигнала просто така до дъното на неговото отчаяние. Никой никога не ми задава този въпрос. Успя да отвърне той, и след това настъпи дълго мълчание, по време на което малката Лорин търпеливо галеше чехоахвата. На мен също никой никога не ми задава този въпрос. Бертран отвори отново очи и я погледна предпазливо. Но ти не си сама. Напротив, сините й, сякаш направени от порцелан, очи гледаха право в неговите. Защото майка ми е мъртва, нали разбираш? Бертран видя болката в очите й и си помисли, че те са единственото красиво нещо у нея. Каза: А, моята майка просто изчезна. Не знам дали ще се върне. Той се изкашля високо, защото му се прииска да не беше си признавал. Но тя бе признала истината, нали? а той можеше веднага да види, че не бе от хората, които биха разкрили душата си пред всеки го. Лорин потопи отново пръста си в разтопения сладолет и го облиза замислено. «Къде е баща ти?» Бертран обясни набързо, че няма такъв. Седяха в мълчание известно време. И двамата усещаха погледите на другите клиенти в ресторанта и най-вече на тези от съседните маси. Лорин обърна глава и ги изгледа възможно най-страшно в отговор. После отблъсна рязко стола си назад и каза: Добре, Бертран Оливие. Говориш превъзходно английски. Бертран отново се изчерви от смущение. Майка ми е англичанка. Промърмори. Лорин го гледаше и виждаше в него другар пострадание. Той бе самотен като нея. Тя знаеше, че поради това си чувство на самотност двамата бяха избрали да бъдат различни. И двамата криеха колко дълбоко страдат от загубата. Тя на майката, която бе починала. Той на майката, която просто го бе изоставила. Имаха сходни съдби. Чувстваха се по един и същи начин. «О, Ревуир!» каза тя. И в облак от оранжев тюл и притиснала кученцето до гърдите си, тя мина покрай любопитните зяпачи и излезе навън. Малко след това, от прозореца на трапезарията, Бертран я видя да разхожда бавно чихуахуата по пътеката, която водеше към плажа. Малкото кученце вървеше след нея, подобно на призрак, взгъстяващия се здрач. Тя изглеждаше толкова самотна, колкото той се чувстваше. Бертран стана и изтича до кучешката колипка, за да вземе пират. Беше време да го разходи. Глава 22, обаче първо се върна в стаята си, за да вземе бинокъла. Не взе пелерината, просто пъхна бинокъла под мишница, за да го скрие, поне доколкото е възможно. Барманът му махна с ръка, докато подтичваше през своето и надолу по входните стъпала, а пиратко цукаше до него. Пое по същата пътечка, по която бе тръгнала и малката Лорин. Тя водеше до плажа, който, той знаеше, щеше да бъде безлюден по това време на нощта. Ускори крачка. Като стигна до мястото, където пътечката се спускаше плавно към пясъка, той окачи бинокъла около врата си, отвори очите му и го фокусира върху образа на малката лодка. Тя бе все още привързана за Кея. Бе осветена, флагът и се развяваше, а името й бе синият Пикасо. След това огледа плажа. Нямаше и следа от малката Лорин. Пират задърпа каишката и започна да души тревата, която растеше над заливчето и пое нагоре, а Бертран го последва по малкия склон, позволявайки му да го отведе там, където желае. Хладният нощен въздух бе чист и да го вдишваш бе като да пиеш свежа пролетна вода, а наоколо светлинките на Сен-Тропе блестяха като тярата на малката Лорин. Той откри едно неголямо камъче и започна да го подритва, преструвайки се, че е футболна топка – а той Дейвид Бекъм, футболната звезда на Европа. Но беше тромав, а маратонката му бе скъсана точно на върха на пръстите, което го затрудняваше още повече. Изгуби камъчето в мрака. И тогава я видя. Тя седеше на ръба на водата, втренчила поглед в тъмносинята нощ. Беше привела рамене напред, прегърнала коленете си с длани. Сякаш я боли стомахът, помисли си Бертран. Той стоя така и я гледа, докато пират не видя малката чихуахуа. Неясно, едва доловимо да петно, застанало в страни от малката Лорин. Пират нададе ниско гърлено ръмжене. Лорин се завъртя, ококорила широко очи от страх. О! извика тя, когато го позна. Това си ти! Бертран не спомена, че я е видял да върви по пътеката към плажа и че я бе последвал. Защо не си с баща си? Запита я вместо това тя продължи да се взира в морето. Вълните се плискаха тихо в краката й, а кученцето виеше жалостиво. Лорин го взе на ръце и го притисна към гърдите си. Татко отиде до града с другите. Казах му, че искам да остана тук. Сама, добави Бертран. Тя му хвърли дълъг поглед през рамо, но не отговори. Лорин си помисли, че в полумрака огромните очила са светли рамки придават на Бертран вид на космонавт, излязал извън космическия кораб. Сляпи търсещ своя път. А какво ли бе това, което висеше около врата му? Това бинокъл ли е? Бертран се потупа по гърдите. Да. Странно нещо. Изработен е ръчно. Капаците предпазват лещите. Преди много години е бил използван за наблюдение на птиците вероятно такива са били използвани и във Втората световна война от парашутистите, които са се спускали в завладяна от врага Франция. Това е бил бинокълът на смелчаците. Лорин не каза нищо и Бертран предположи, че е впечатлена. Този вероятно е принадлежал на американски летец. Каза той и продължи да се измисля. Вероятно с негова помощ е успял да завладее цял град и да спаси живота на много от своите сънародници. Лорин погали кучето. Вероятно, съгласи се тя. Бертран се плъзна по склона, повличайки и пират. Отиде през пясъка до мястото, където седеше тя. Чу ниското предупредително ръмжене на Тесоро и Лорин, която се опита да я успокои. Ти произнесе. Тъй се звоз, каза той и клекна на няколко метра от нея. Страхуваше се да се приближи, защото, като всички други деца, тя можеше да му каже да се махне. Това означава стой спокойно на френски. Означава млъкни, каза Лорин. Той я е погледна в тренчено, изненадан, че тя знае френски. И това също обаче не е учтиво човек да използва тази дума. Пират се търкулна в пясъка, след това се изправи и започна да копае дупка, но се улюля заради липсващия си крак и падна в нея. «Бедното животно!» – възкликна Лорин. Бертран си помисли, че оранжевата и тюлена рокличка вероятно е засипана от пясъка и схвърлен от пират. Защо винаги се обличаш като балерина? Гласът му бе изтънял заради нервността, която изпитваше. Не бе свикнал да задава на хората лични въпроси, обаче трябваше да знае. Лорин гледаше в тренчано вълните. Докосна сребърното сърце от Тифани на шията си. Каза, с което смени темата. Мама ми даде тази огърлица обърна глава и го погледна с длан, все още върху сребърното сърце. Бертран кимна. Разбираше, че е специално за нея. Спомен от майка й. Къде отиде твоята майка? Запита Лорин. Той свира мене. Правеше всичко възможно да изглежда нехаен, незаинтересован. Настъпи дълго мълчание, по време на което двамата се гледаха. Лорин му бе казала за огърлицата. Тя бе искрена и Бертран знаеше, че трябва да й отвърне със същото. Просто замина, каза. Къде? Заекването на Бертран издаде мъката му. Не знам. Може би в Италия. С мъж, когато срещна тук. Искаш да кажеш, че просто е заминала. И те е оставила сам. Бертран извърна глава, неспособен да я погледне в очите. Лорин предположи, че се бори с сълзите. Съжалявам, каза. Бертран не знаеше дали съжалява, че е запитала или за това, че майка му е заминала затова не отговори. Ние двамата си приличаме, каза Лорин. Ти и аз. Замисли се за миг. После каза. А дори не знам името ти. Бертран. Откъде взе този бинокъл? Запита тя след малко. Откраднах го. От вилата на Виолет. Той ли е най-ценната ти вещ? Момчето кимна. А защо си ходил до вилата на Виолет? Бертран свира мене. Изследвах я. Непрекъснато изследвам или проучвам нещо. Нощем, когато мога да бъда сам. Наблюдавам хората какво правят, какви са всъщност. И колко са странни. Сините, като китайски порцелан, очи на Лорин се разшириха от изумление. Ти шпионираш. Гледаше го втренчено. После каза: Странен си. Бертран усети как червенината изгаря бузите му. Бе казал прекалено много, бе и се доверил и отишъл твърде далеч. Изправи се с мъка на крака и тръгна тромаво обратно през пясъка, влачейки пират след себе си. Съжалявам. пие е ем Бъртрънд. Бъртранд. Гласът и го последва в мрака, но бе прекалено късно. Глава 23. Когато Мак и Съни се върнаха в хотела, всеки дневниците бяха натрупани по дървената стойка до рецепцията Ница Матин, вестникът на Сен-Тропе, както и различни техни парижки събратя. Мак спря, за да хвърли поглед на набиващите се в очи заглавия. 500 000 евро се предлагат за разкриването на местно убийство и кражба на предмети на изкуството. Каролин не бе насмяна тази сутрин. Друга млада жена бе заела мястото й, дребна и тъмнокоса, с прекрасна маслинова кожа и черни очи, така характерни за Средиземноморието, люлка на Италия и Франция от стотици години. Името, изписано на табелката, бере не. Мак отиде при нея и я запита дали не знае какво пише в статията. Разбира се, че знам, господине. Вие сте мистер Райли, нали? И мис Алварес. Тя им се усмихна със същата широка усмивка, която озаряваше лицето и на Каролин. В нея пише, че господин Франсуа Рейно, собственикът на къщата, в която е станало убийството и чието ценни картини са откраднати, предлага много голяма награда за залавянето на убиеца на приятеля му и връщането на имуществото му. Твърди, че откраднатите предмети на изкуството са изключително ценни, макар и не толкова, колкото младият живот, който е бил откраднат. Мак каза, чух, че по крайбрежието са станали и други кражби. Да, но нито една от тях не е била придружена с стрелба. Рене е видимо потрепери. Мак се обърна да види кой е собственикът на мъжкия глас, който чу да казва? Добър ден, госпожо! Съни гледаше в очите на привлекателен мъж. Висок, загорял от слънцето, облечен в елегантни европейски дрехи и с вид на атлет, характерен за яхтсмените и играчите на полу. Всъщност бе само покъси панталони и риза на раета, но на ръката си носеше златен часовник, който бе на светлинни години от тежките ролекс, и които обикновенно можеха да се видят тук. Макар и семпло облечен, веднага се виждаше, че е богат. Добър ден! Съни го гледаше отдолу нагоре, сонзи закачли в поглед, който извикваше ревно мък и караше сърцето му да се свива. Каза си, че не трябва да реагира, а да се престори, че чете вестника си, макар, разбира се, да слушаше разговора. Не съм ви виждал тук преди, казваше мъжът. В хотела ли сте отседнали? Съни отговори утвърдително. После, като хвърли поглед към Мак, добави. «Тук съм с годеника си». Мъжът вдигна ръка в очтив поздрав към Мак. «Надявам се, че се наслаждавате на вакансията си, господине». Подаде му ръка. Джани Валенти. «Мак Райли». Стиснаха си ръцете и Мак каза. «Значи вие също сте отседнали в хотела?» «Аз съм на яхтата си, синият Пикасо. Можете да я видите и от тук». Течението е прекалено силно, за да я закотвя по-близо до брега. Идвам тук да обядвам и да изпия по някое питие, също и да вечерям. Понякога се радвам, ако имам компания. Чувствам се доста самотен на яхтата. Като гледаше огромната яхта, която вълните нежно люлееха, Мак не мислеше, че е вероятно Валенти да се чувства самотен дълго време. Жените сигурно умираха от желание да се озоват на борда на яхтата с него. Трябва да дойдете някой път на борда да изпием по едно питие. И двамата. Валенти разкри съвършени бели зъби, а усмивката му можеше да накара всяка холивудска старлетка да му завиди. Мак бе готов да се закълне, че зъбите му са съвсем естествени. Или това, или разполагаше с най-добрия заболекар на света. С удоволствие. Дайте ми възможност да ви покажа яхтата си. Валенти се обърна към Рене и се усмихна очарователно. Каролин, не е ли тук днес? Днес е свободният ти ден, господин Валенти. Настъпи внезапно раздвижване и всички се обърнаха да видят какво става. Пиратко коцукаше бързо по коридора и издаваше звуци, които бяха нещо средно между кратко излайване и радостен вой. Само след секунда той се хвърли към Мак. Зад него вървеше малката Лорин, притиснала силно Тесоро до гърдите си. Днес рокличката на Лорин беше в ягодов цвят горната и част бе отсътен и бе прекалено тясна, а полата, както винаги от тюл, без дължина до глезените. На краката си носеше джапанки вместо обичайните балетни пантовки. Съни много искаше да я прегърне, но дистанцията, на която Лорин държеше останалите, я накара да се въздържи. Тесоро я гледаше със същия празен поглед като Лорин. Съни каза. Благодаря ти, че се грижи толкова добре за Тесоро. Лорин погали малката чихуахуа по лъскавата кафява козина, след което неохотно я подаде на съни. В този момент дотича Бертран, като непрекъснато викаше пират по име. Като ги видя, се закова на място. Оброни глава на гърди и големите очила се плъзнаха надолу по носа му. Изгубих го. Съжалявам. Мак каза. Всичко е наред, не си го изгубил. Пират е успял да ти избяга. Бертран кимна, но изглеждаше засрамен, че е разочаровал Мак. Валенти кимна, махна им с ръка и се отдалечи. Малката Лорин гледаше с нескрит купне с чихуахуата. но скоро се обърна и също си тръгна. Бертран взе брой на местния вестник и я последва навън в градината. Е, тези двамата изглежда са се намерили, отбеляза Съни. Съвършената двойка, съгласи се Мак. Странната двойка пое бавно по пътеката към плажа, следвана от съвършената двойка Бели пълни. Глава 24. Може би ще мога да му помогна, каза Мак на Съни. Бяха в стаята си и разопаковаха багажа, което в случая със Съни означаваше да извади дрехите си от куфара и да ги захвърли върху стола. Мак, разбира се, подреждаше своите педантично в гардероба. Слънчевата светлина се просеждаше през наполовина спуснатите зелени штори а въздухът ухаеше на деликатна провансалска лавандула. Съни се отпусна на възглавниците, спасена от мак от необходимостта да окачи дрехите си на закачалки. Да помогнеш на кого? На господин Франсуа Рейно, колекционера на предмети на изкуството, онзи, чието приятел са убили. Съни скри лицето си в длани и нададе стон. Обеща да не се занимаваш с убийства по време на тази вакансия. Това не е точно мое убийство. Просто се интересувам. Това е всичко, макар че ще му се обадя. Нямаш телефонния му номер, а не е вероятно да го намериш и в телефонния указател. Хората не ги публикуват там. Съни кръстоса пръсти с надеждата да се окаже права. Вече се сетих за това. Кога? Бяха в стаята едва от 5 минути. Докато се изкачвахме по стълбите. Обзалагам се, че Али Рей го познава, а ако не, тогава двамата с Рон Перин вероятно имат общи познати. Казвал съм ти и преди, милиардерите се познават помежду си. Мак държеше своя айфон в ръка. Ще накарам Али да му се обади, да му даде моето име и телефонен номер и да го увери, че с радост ще му помогна с всичко, което мога. Разгневена и сърдита, Съни се отпусна отново на възглавниците, разперила ръце и крака. Бяха сключили сделка. А ето, че сега не само измамата с вилата, но и убийство бяха станали част от лятната им вакансия приличаш на снежен ангел върху това бяло легло, каза Мак. Предпочитам да бъда плажна красавица. Имам най-красивия бански на света, а още не съм имала възможност да го покажа. Скоро, обещавам. О, здравей, Али, Мак е... Да. Как си? Потънала до лактите втор. Е, и това ако не е промяна за златното американско момиче. Отглеждаш лупина и делфиниум, и какво друго, освен лози, повед и страстниче. И какво прави Рон, докато ти се занимаваш с градинарство? Аха, носи Тора. Ма има много конски сили около теб, а? Е, тази работа сигурно е подходяща за бивш милиардер, пък и наоколо сигурно, уха е страхотно. О, да, и бивш затворник. Но ти си права, така е по-добре, отколкото просто да се убива времето. Кога ще ви дойдем на гости? хвърли въпросителен поглед на съни, която му кимна доволна в отговор. Много скоро, Али, знаеш, че ни липсваш. Съни отбеляза употребата на ние, макар Али да липсваше единствено на Мак. Двамата бяха станали много близки, когато Али се бе обърнала към Мак за помощ преди две години в Малибо. Тя нямаше причини за ревност обаче и сега Али бе и нейна приятелка. А Мак бе винаги предан на приятелите си чу още как Мак помоли Али за услуга, а тя се съгласи да предаде съобщението на Рон. Според нея, той със сигурност познавал Крендлер. Съни ти изпраща любовта си. С тези думи, Мак сложи край на обаждането и затвори телефона си. Сключи ли сделка? Запита Съни. Да почакаме и да видим. Той легна на леглото до нея, прегърнал я и притиснал бедра в нейните. Казвал ли съм ти, че те обичам, и че си единствената жена, способна да прояви разбиране, която съм срещал, тя го погледна изпод гъстите си мигли. Така ли? Съни, бейби, трябва да разбереш. Такава ми е работата. Не мога да се сдържа. Искаш да кажеш, че си нещо като пристрастен към разкриването на убийства. Мак отново въздъхна. Хей, аз съм просто любопитен и трябва да знам кой го е извършил. Подпря се на лакът и я загледа. Освен това, не ми харесва, че млад човек е загубил живота си, просто защото се е оказал на неподходящо място в неподходящо време. А защо не оставиш лес в лиц да се погрижат за това? Понякога външният човек може да види нещата по-добре от тях, от различен нагъл. Звън на телефонът и мак го грабна. Господин Рейно, благодаря, че ми се обадихте. Във вила посланиците в три. Ще бъда там, господине. Мак погледна съни. И повдигна рамо. Жест, с който сякаш искаше да й се извини. Искаш ли да дойдеш с мен? Макар да не желаеше да е така, са ни бе заинтригувана. Мак бе задействал нещо, и тя добре знаеше, че връщане назад няма. Нима не съм винаги до теб? Запита. Глава 25. Вилата на Франсуа Рено беше по-скоро палат. Двоетажна сграда в стария провансалски стил, с покрив от коралово-червени тухли и окраса от мавритански елементи. Мраморните перголи бяха с плочки от испанския золеус в характерната синьо-бяла комбинация. Индигово-сините басейни мамеха да се потопиш в тях. Поточета ромоляха и се виеха през градините, над които хвърляха сянка, чадърите на боровете и кедрите и се вливаха в морето. Плажа, до което бе безупречно почистен. Нямаше економ с каменно лице, който да им отвори вратата – а само изпанка на средна възраст в бяла рокля, която ги поздрави с усмивка и ги заведе на терасата, където Мосю Рейно седеше на маса и гледаше вълните. Той стана, за да ги поздрави. Беше дребен и слаб. Сонзи вид настопен от дългогодишна злоупотреба с никотин и по-стар, отколкото мак очакваше, може би бе към края на 70-те. Добре дошли, мистер Райли. Стисна ръката на мак със сериозно изражение. Благодаря, сър, може ли да ви представя Мис Алварес, моята помощничка? И годеница. Добави. Съни седна домак. Мосю Рейно се настани срещу тях. Острият и пронизващ поглед на тъмните му очи ги стрелкаше и зад дланите му, поставени пред лицето. Бе допрял върховете на пръстите си така, че образуваха пирамида. 500 000 евро са много пари, мистер Райли, каза той. Съни усети как бузите и пламват. О Господи, Рейно мислеше, че целта на Мак е да вземе наградата. Мак кимна. Оценявам това, сър. И ако успея да ви помогна да заловите убийците, ще съм щастлив, ако дарите сумата на някоя местна организация. Рейно натисна звънеца, за да извика бармана си, който стоеше зад бара с синя тента. Точно като онези, които можете да видите по плажовете. Мога да ви предложа свежа лимонада, каза. Мария Долорес, икономката ми, приготвя най-добрата напитка на света от лимони, които отглеждаме сами. Разбира се, през зимата, когато тук, в Сентропе, дойде студът, преместваме дравчетата в оранжерията. За да ги предпазим, както се пазя, и самият аз добави с усмивка. Младият мъж в тениска на сини и бели раята им поднесе лимонадата, както и малка кошничка, чието дъно бе покрито с салфетка, а в нея бяха подредени пресни пасти. Тартес тропезиеннес, поясни Рейно, местният специалитет. Мак отказа, но не и съни, която никога не отказваше сладко или шоколад. Макар и да взе само една. Отхапа и примижа от удоволствие. Сладкишът бе лек и рунлив и имаше аромата и вкуса на бадемите. Прекрасен е, усмихна се от удоволствие на Мусюрейно. Можете да си купите такива пасти в града каза той. В Тейбъл до Марцхе на улица Жорж Клемансо. Отпи от лимонадата си. А след това запита Мак какво, по-точно, знае за убийството. Само онова, което съм прочел във вестниците. Да ви кажа истината, искам да разреша случая само защото жертвата е била ваш приятел. Предполагам как се чувствате. Поканили сте го тук, а? Ето какво се е случило. Франсуа Рейно дълго изучава лицето на Мак. После каза, Чух, че сте добър човек, Райли. От Али, разбира се. Тя ми каза как сте помогнали на нея и Рон. Вдигна ръце във въздуха и добави с усмивка. Разбира се, Рон е различен, но също има добро сърце, в което се е уверила и Али. А сега ми позволете да ви разкажа как се случи всичко това. Името на жертвата е Тиери Саш. Аз бях в Цюрих, когато той ми се обади и каза, че ще дойде на юг. Бащата на Тиери ми бе много скъп приятел. Бяхме също така, партньори в бизнеса понякога, бях в самолетната индустрия от много години и познавах сина му още от дете. Предложих на Тиери да отседне в къщата за гости, казах му, че може да вземе на свое разположение един от автомобилите ми и че Мария Долорес ще се грижи за него. Младият човек, който също е наед за домакинството ми, е по-скоро член на екипажа ми от яхтата един или двама от тях винаги идват тук с мен. Онази седмица му позволих да се върне на яхтата и му казах че когато се върна, ще се обадя за да дойде някой от тях. Така че Мария Долорес и Тиери щяха да бъдат сами в къщата. Мария ми каза, че преди това се обаждала млада жена, която кандидатствала за помощник иконом. Жената казала че не разполага със собствен транспорт и Мария си уредила среща с нея на яхтата ми в Монте Карло което е дълго пътуване за нея, но била съгласна да го извърши, само и само да разполага с подходящ човек, който да й помага за домакинската работа във вилата. Няма нужда да казвам, че замисълът е имал за цел да отстрани Мария Долорес от къщата. Жената така и не се появила на оговорената среща. И Тиери бил сам в къщата, когато крадецът влязал с взлом. А охранителната система била е обезвредена отвътре. Главният компютър е във вграден шкаф във входното антре. Идвали ли са напоследък работници в къщата? Мъже, които не сте познавали? Не. Но организирах парти седмица преди това. Колко души присъстваха? О, 80, а може би дори стотина. И познавахте лично всички. Рейно отново вдигна ръце във въздуха. Мистер Райли, това тук е Южна Франция, и когато правите парти за своите приятели, те на свой ред водят свои такива това просто е обичай по тези места. Хората се познават, макар и неофициално. Можем ли да разгледаме къщата за гости? Рейно затвори очи и по лицето му, макар и за кратко, се изписа болка. Той извика бармана и го помоли да разведе мак. Извинете ме, че няма да дойда с вас. Каза. Къщата за гости беше малка сграда във формата на буква Тел и в нея се влизаше през врата от ковано желязо, която имаше формата на пълнска опашка беше боядисана в зелено, за да е в тон с фикусите, които бяха подрязани до съвършенство и бяха подредени така, че оформяха миниатюрен вътрешен двор. Вътрешният дизайн беше семпъл. Просто една дълга стая с боядисан в бяло таван, с гредорет и цяла една стена от стъкло с изглед към плажа. Мебелите бяха в синьо и бяло и във формата на черупки. Общо взето, стилът бе домашен и непретенциозен. Имаше само една, но просторна, спалня, луксозна баня, облицована в светъл мрамор, а около цялата постройка се виеше тераса, от която се разкриваше великолепна гледка. Това тук е самото съвършенство, прошепна Съни, тъй като мислеше за сцената. Разиграла се на същото място само преди няколко дни. Все още обаче не можеше да престане да мисли, че това местенце е точно каквото си бе представила, когато Мак и бе казал, че е наел вилата на Виолет. Къщата за гости бе почистена и вещите на жертвата, отстранени. Мак знаеше, че няма да открие нищо. Всъщност убийството е станало навън, сър. Младият барман ги поведе по пътеката, която завиваше зад къщата. Главната сграда оставаше в дясно. А зад нея бе площадката за кацане на хеликоптери, на която се виждаше един сикорски. Вляво във водата се вдаваше дървен пристан. На него бе завързана бърза моторна лодка. Рива успя да забележи Мак. А до нея първокласна и още по-бърза моторна лодка в формата на цигара. Тази е любимата на Мусюрейно, сър. Обясни барманът. Той, може да се каже, е фанатик на тема лодки. И особено харесва тази, казва, че изработката й е чудна като творение на изкуството. Заведе ги до средата на пътеката. Тук се е случило нещастието, сър. Посочи място за олеандрите, е скрито от хорските погледи. Съни забеляза, че олеандърът е все още цъфнал. Огромните бели цветове го караха да прилича на булчински букет. Или пък на погребален венец. Побърза да хване мак за ръката и той стисна леко длантай. Останаха така минута, като се оглеждаха мълчаливо. После се върнаха до масата под дърветата. Връщането им отне приблизително 5 минути. И то защото вървяха бавно, Рейно погледна въпросително мак. Е, мистер Райли, благодаря ви, че ми разрешихте да видя сцената на местопрестъплението, сър. Сигурен съм, че полицията вече е записала всичко в докладите си. Да, така е. И без съмнение са ви задали въпроси и относно вашите гости. Да, направиха го. Предполагах какви ще бъдат и вашите въпроси. Затова предварително ви приготвих списъка с имената на хората, които бяха тук унази вечер. Включени са всички, дори приятелите на моите приятели, които не бяха поканени и следователно не фигурират в първоначалния списък. Проницателните му тъмни очи срещнаха тези на Мак, който прибра плика в джоба си. И сега какво, мистер Райли? Имате ли някакви идеи? Нямам, сър. Мога само да ви кажа, че ще мисля по разрешаването на случая. Обикновенно до решението се стига по този начин. В такъв случай, желая ви късмет, приятелю. Рейно се изправи и отново стисна ръката на Мак. Благодаря ви още за положените усилия. Остана прав, докато ги гледаше как вървят към вратата. Грижете се за тази красива млада жена, извика след тях. Глава 26. Бертран и Лорин вървяха заедно по пътеката към плажа. Нямаше нужда от въпроси. Двамата си приличаха, не отговаряха на нормите на обществото и се разбираха. Кучето ми липсва, каза Бертран на френски. И на мен, отговори Лорин също на френски. Това също бе някаква връзка между тях, както и фактът, че и двамата говореха на два езика. Седнаха на плажа, опрели гърбове на една скала, която им предлагаше това удобство, макар Лорин да се оплака, че е прекалено твърда и драска гърба. Й. Тя им предлагаше още и закрила от погледите на другите летовници, които се печаха на слънце, излегнати и върху раирани надуваеми дюшеци, напълно отдадени на задачата да добият възможно най-добър и равномерен тен. От далечината долитаха пронизителните викове на двата пълна, които като че ли се караха. А пеликаните минаваха на ята, като понякога някой от тях се отделяше от другите и се гмуркаше в морето. Яхтата на Джани Валенти беше отплавала, но пък се виждаше цяла флотилия от по-малки яхти и лодки, чието бели платна се развяваха на лекия ветрец. По-близо до брега, с рев, прелитаха бързите моторни лодки, вдигнали ноз във въздуха. Тяхната цел бяха елегантните и шикозни кафе барове по плажа. Лорин седеше с Кувано, с изправен гръб, протегнала крака пред себе си, а полите на рокличката й, днес в розовия цвят на малината, бяха разперени край нея като ветрило. Дебелите пръщета на краката й се движеха в топлия пясък, подобно на червейчета. Бертран, както винаги, бе облечен в стара риза с полуяка и широки панталони. Краката му бяха обути в маратонки, а на главите и на двамата имаше овехтели сламени шапки с широки периферии. Спасени, както се бе изразила Лорин от малкия куп, който бе намерила на масичката в коридора. Шапките бяха прекалено големи за тях. Бертран бе бутнал своята на тила си, а тази на Лорин бе ниско смъкната над очите. Тя каза, «Съжалявам за онова, което казах. Имам предвид, че си странен. Всичко е наред». Лорин надникна изад скалата към полуоблечените къпещи се, пръснати из вълните, проблясващи в сребристо сред аквамаринено синьото море. Затвори отново очи и подуши въздуха, толкова различен от мириса на свежа зеленина в ранчото, както и от този на изсъхналите шобраци. Въздухът във Франция охаеше на цветя. Белинда Лорти бе казала, че такъв е ароматът на жасмина и на чистия морски въздух. На горещеният пясък също имаше своя миризма, смесена с мириса на кокосови орехи, Излъчващ се от многобройните лусиони за тяло. Миришеше още на кафе и на някаква гозба, която тя не можеше да разпознае. Мирисът идваше от близкия кафе-бар и със сигурност не беше на хотдог или на хамбургери. Франция имаше различен вкус, дори палачинките и сладоледът. Франция също така изглеждаше различно. Лорин не можеше да каже в какво се състои различието, но то определено съществуваше. Французите обаче не бяха различни в смисъла, в който тя се различаваше от другите. Тя беше уникална. Лорин бе сигурна, че ако мама я гледаше от небето, щеше да я разпознае в тълпата където и да е по света. Дори и във Франция. Точно за това се обличаше в такива роклички, за да може мама да я намери по-лесно. Отвори очи и погледна Бертран, който седеше, притиснал колене до гърдите си. А очилата се бяха смъкнали едва ли не на върха на носа му. Четеше вестника, който бе взел от хотела. Той вдигна поглед и срещна нейния. После почука с дългия си тънък пръст по заглавието. Предлагат награда на онзи, който залови крътците. Лорин повдигна изненадано вежда. Какво общо имаше това с нея? 500 000 евро, каза Бертран с благоговение. Отново посвети вниманието си на вестника. Прочете повторно информацията. След това облегна гръб на стената, протегнал пред себе си клющавите си крака в същата поза, която бе заела и Лорин. Каза, 500 000 евро са много пари. Господин Рейно трябва да е много богат. Лорин бе платила 30 евро в сентропе за отрупана с бижута червена каишка на тесоро. Баща й бе казал, че това са много пари и че сумата може би има нещо общо с курса за обмяна на валута а тя му бе отвърнала, че Тесоро заслужава подобен жест и му бе напомнила, че може да удържи парите от издръжката й. Не защото тя бе добра. Татко винаги повтаряше, че трябва да я харчат пестеливо, но това може би беше, защото искаше тя да научи стойността на парите. Бертран мълчеше, втренчил поглед в морето. Един мъж, който се разхождаше бавно по плажа, ги видя и се засмя. Подвикна им, че приличат на две парцалени кукли, захвърлени върху пясъка, с което рязко ги върна към реалността. Бертран мислеше за майка си, която едва ли би могла да се нарече майка. Тя бе просто жена, която, както непрекъснато се оплакваше, бе обременена от дълга да се грижи за него. Тази награда от 500 000 евро би могла да плати ужасяващата го сметка за хотела. Той щеше да живее тук, в хотела на мечтите. Вечно. Наградата можеше да му купи свобода. Бертран изгледа пронизващо Лорин и зад стъклата на тъмните очила, и тя изведнъж осъзна, че неговите очи също са сини, макар и по-светли от нейните. Заговориха на обичайната за тях смесица от английски и френски, макар английският на Бертран да бе превъзходен. Можем да го направим, малка Лорин, каза той. Можем да хванем крътците. Така ли? Но как? Познавам всички в околността. И виждам всичко. Искаш да кажеш, с помощта на онзи смешен бинокъл. Той е цен на антика. Разказах ти историята му. Каза ми, че шпионираш хората с него. Само заради моя научен експеримент. Някой ден ще има полза от него проучване на затърси трескаво подходящата фраза човешките взаимоотношения. Но всички мои взаимоотношения са човешки. Лорин винаги бе практична. Той махна нетърпеливо с ръка, сякаш за да отпади съмненията. Как ще вземем наградата? Запита тя. Предметите на изкуството още не са открити. Онази нощ валя пороен дъжд. Помниш ли нощта на силната буря? Лорин отново кимна. Бертран каза. Как кръците биха могли да избягат с картините в такава нощ? Та нали платната ще бъдат съсипани? Лорин отново кимна. Беше ококорила очи, защото виждаше на къде водят думите му. Той добави. Ако бях на тяхно място, щях да ги скрия там, откъдето съм ги откраднал. Но ченгетата щяха вече да са ги открили. Бертран видя как теорията му се стопява под атаката на неумолимата и логика. Може би не са скрити в къщата, продължи да размишлява той, но някъде близо до нея. Сред скалите искаш да кажеш. Като в пещера, например, Бертран не мислеше, че в близост до Сент-Тропе има пещери, но отговори, че да – например в пещера, която обаче трябва да бъде суха. Ние трябва да наблюдаваме абсолютно всички, каза. Както правеше и досега. Той кимна. Опитваше се да измисли какво друго биха могли да направят, за да заловят кръците. Трябва да бъдем като Джеймс Бонд. Реши накрая. Тайни агенти, искаш да кажеш. Лорин вече си представяше самата себе си, облечена в най-красивата рокличка от тюл, оранжевата – да се промъква в тъмна пещера с бинокъл, насочен към откраднатите картини, които проблясват в мрака, а край тях да прелитат прилепи. «Нямам нищо против прилепите», каза на Бертран, който и хвърли странен поглед и отвърна, че в морските пещери няма прилепи, но може би понякога можеш да видиш октопод. Тя се замисли и очите й помръкнаха. Но те не могат да държат картини в пещера, в близост до морето, защото ще ги съсипят. В пещерата не трябва да прониква вода, тя трябва да е дълбока, суха и недостъпна. Да прилича на склад, Лорин знаеше всичко за складовете. Имаха такъв ранчото и семействата на работниците държаха там различни неща, които бяха излишни или неподходящи за домовете им, или от които просто искаха да се отърват. «Ще трябва да търсим през нощта», – реши Бертран. «Добре», – Лорин бе смела щеше да се измъкне навън, след като пожелая лека нощ на татко. Бертран хвърли поглед на рокличката й. Ще трябва да намериш от някъде черни дрехи. Пълничките й пръсти погалиха розовия тюл. Тя не каза нищо. В противен случай няма да дойдеш. Добави той твърдо. Тя му хвърли поглед, изпълнен с мъка. И той каза. О, добре, ще наметнеш моята пелерина върху рокличката си. Лорин отново задиша спокойно. Кога ще започнем? Тази вечер. В полунощ. Ще те чакам при портата. Бертран все още нямаше план, но знаеше, че ще измисли нещо. Двамата щяха да се прокрадват по тъмните задни улички и да търсят подозрителни хора или тайни складове. Бяха така потънали в планове и размишления, че никой не се сети, че крътците са също така и убийци. И че един човек вече е мъртъв,